Инкарнация Единствената инкарнация способна и предназначена да се справи с входящата информация от другите инкарнации, вашите доминантни, е вашата финална инкарнация. Докато увредената инкарнация се превключи към другата личност, инкарнационният енергиен поток от висшия аз на лицето позволява на обработената наклона на черта неконтролирана свободно течаща входяща информация от инкарнацията, която е с най-близка частота, времева линия, да прояви своята енергия през увреденото тяло на инкарнацията. Физическото тяло е и много електрическо. Късите съединения с определени области от мозъка могат да окажат влияние върху енергийния поток от висшия аз, докато енергиен поток бива филтриран от физическото. Тяло. Множествените личности не е нормална ситуация, но може да се счита като избор на преживяване от висшия аз на този индивид. Защо ли? Кой може да каже защо, освен съответния висш аз? В библиотеката на ниво 27 описано от Монро има повече информация по въпроса за унези, които се интересуват. Синдромът множествена личност е по-сериозен при инкарнациите с по-малък опит наклона на клонена черта зрелост. Тези от ниските до средните нива могат доста да се дисбалансират от този безпорядък и да е необходимо да бъдат настанени в болница. Помнете, обществото и империята ще направят всичко, за да ви попречат да установите кои наистина сте. Когато излъчваните от околните вибрации станат твърде тягостни за вас, займете се с нещо, което ви е приятно. С течение на времето ще ставате все почувствителни към тях. Филм, музика, разходка в планината, направете каквото и да е, което ви откъсва от преднамерено генерираната лудост в тези финални години, освен пътищата за бягство, алкохол, дрога и тъна. Тежките вибрации генерирани около нас сега, както от хора, така и генерирани са. Електронни средства са част от плана на тъмните. Инкарнацията трябва да е силна и напреднала, за да не бъде уловена в тях. Отпускайте се и се забавлявайте. Така ще можете да се справите полезно. Чух как някаква двойка искала да слуша само за духовни неща, духовните неща са светлата страна на полярността. Свързаните с играта неща са тъмната страна на полярността. Вие сте небалансирани, ако докато сте инкарнирани на Земята се интересувате само от духовни или само от физически неща. Балансът е в сливането на двете в услуга на вашия висш аз. Инян балансът е скачане от едното на другото, ако забелязвате събитието, но не правите нужните духовни връзки, напрако техният виш аз е позволил да се случи това, то е било заради преживяването и на умрелите и на оцелелите. Това ви прави част от играта, трябва да им го върнем, да им отмъсти тъна. Това, към което се стремите е балансът, който идва в събудената финална. Инкарнация Не всички сте готови за това и това е добре. Продължавайте с собствената си скорост, но не се опитвайте да ме карате да ви давам само духовна информация. Ако искате да разберете какво трябва да се направи във връзка с поредното събитие, пуснете си сънена. Ако искате баланс, значи сте на точното място. Множество привърженици на светлата страна искат да се сблъскат с играта и да променят правилата според своите разбирания в името на баланса. Тъмната страна обожава това да подвежда и да кара да повярват, че това е балансирания начин. За тях това е инкарнационно преживяване. Тези, които използват този фалшив баланс, обикновено са от средните нива на напредък, които не искат да се изправят лице в лице с истинското си ниво и търсят някой да ги следва. Те не разбират, че балансът няма нужда от последователи, само светлата и тъмната полярност и имат нужда от това. Истинският баланс никога не крои планове за война с цел да промени играта. Балансът разбира играта и целите и кратко. Балансът наблюдава играта и сочи интересните и кратко аспекти, но не приканва към действия спрямо нея. Привържениците на тъмната страна се радват, че тази страна от разбиранията на светлите сили е на дневен ред сега. Това всъщност помага на самите тях, защото призиват към действие ще предизвика противоположна ответна реакция. Зад техните философии се крият различни извънземни групи. Но ако някоя подобна група окоръжава подобни действия, досетете се сами. Нещо, което следва да запомните, трябва да следвате онова, което чувствате, че трябва. Ако искате преживяванията, свързани с борбата с другата полярност, направете го. Това е вашият път и вашите преживявания. Всичко е наред. Преценете. Какво сте и какво не сте? Ако на това ниво не ви е възможно, в последствие ще стане. Всичко е заради преживяванията. Всеки ще бъде в състояние да разбере това, когато му дойде времето и достигне своята събудена финална инкарнация. Информация за основните правила на играта при едновременните инкарнации се трупа информация едновременно от всички инкарнации. Спомените от преди играта са скрити, не изгубени. Това, което може да заработи против напредъка ви е желанието за физическо безсмъртие с на империята Орион. Но когато гледате влечугоподобните кралски величия, които са фанатици на тема клониране и удължаване на живота, те не напредват духовно. Влечугоподобните от Орион са в духовен застой, което обаче служи на своята цел в играта. Няма да говоря повече за тях, нас ни интересува едновременния път. Освен това, те се стремят към инкарнация в същата звездна група. Сред тях има и поредки случаи на преминаване в тела с различен пол те свикват с дадено тяло и пол и се придържат към него. След приключване на играта висшите аз с едновременни инкарнации продължават на нови нива, а другите остават и продължават своя път минус земната фракция. Играта и участието ви в нея не можете да победите играта. Въпреки това, вашият виш аз може да поиска да преживее какво е да конфронтира играта, за да се научи. Може да имате такива преживявания да сте немски или римски боец, участник в китайската културна революция или зулобоец. Това се прави заради преживяванията. Висшият аз е наясно с всичко за играта и нейните правила, докато инкарнацията не знае дори, че играта съществува. Играта наистина съществува. Стигнете ли до много напреднала инкарнация, не е много вероятно да се ангажирате с физическа съпротива, но се ангажирате с мисловни наблюдения въз основа на инкарнациите от другите ви животи. Постепенно разбирате стойността да си наблюдател и целта на играта. Целта ви не е да победите играта, а да изкласите от. Нея, да научите законите на Вселената и да инкорпорирате тези закони в своя живот. Оставете играта да продължи, защото тя трябва да продължи, макар, че вашата роля свършва. Щом му знаете това, можете да се отстраните от играта и вече да нямате желание да участвате в нея. Бивате насочени към някои от изходите за излизане и към своето следващо ниво отвъд трета или четвърта плътност. Въз основа на материалите от матрицата, вие не трябва да се насилвате да правите нещо, за което още не сте готови. Може да станете готови след месеци или изобщо да не станете в текущата си инкарнация, не трябва да се лишавате от желаните от вас преживявания в желанието си да бъдете финална инкарнация. Така отричате мястото си и преживяванията, от които се нуждаете. Ако искате да отидете в Китай и да протестирате там и да ви арестуват, направете го. Това е ваше преживяване. Само защото аз не бих отишъл, не означава, че и вие не трябва да го правите. Не бъдете последовател. Адаптирайте постъпките си към собствения си път не се безпокойте за останалите. Вярвайте във висшия си аз, че ще ви насочи към онова, което трябва да научите, да знаете и да преживете. Днешните времена са най-трудните след Атлантида поред причини. Разнообразието от преживявания на Земята е несравнимо. Тези времена са краят на играта. Участвайте, където чувствате, че трябва. Не се страхувайте от мнението на другите за вас. Не позволявайте да ви контролират, освен ако не желаете точно това преживяване. Друго е да вървите с другите и да споделяте, а не да ги следвате. Можете да получите всякакви съвети, но решението трябва да е лично ваше. Светлината, захранваща мрака, ето какво прочетох. Вярвам, че всеки от нас като индивид може да помогне за предотвратяването на тероризма чрез молитви, енергия на любов и светлина, изпратени по света. Като осъзнаем. Да осъзнаеш е едно, но да предизвикваш тъмната полярност, като я атакуваш с любов и светлина, е вярата на светлата полярност в превъзходството. Тъмната полярност иска да бъде обсипана с любов и светлина, защото това ги насърчава да правят още помрачни дела. Ако любовта и светлината е толкова ефективно средство, защото изобщо някой си играе да поддържа армии. Представете си подобно противопоставяне, щеше ли да помогна през войната? Да бе. В областта на физическото, привържениците на тъмната страна щяха само да им се изсмеят и да ги повалят. Ако им се противопоставиш така, ще ти изпържат задника. Това ще стане, ако се опиташ да се противопоставиш на мрака по този начин. Това просто захранва привържениците на тъмните сили, които би трябвало да накарат хората да се чудят в какво тези тъмни сили, минаващи за светли, карат хората да повярват. По този начин тъмните карат светлите да ги захранват с енергия. Все едно им дават тениски суко на бик, за да ги оцелят полезно. Законът на толерантността казва, че светлите трябва да бъдат свободни да правят каквото искат така, както и тъмните. Това е част от играта. Нито светлите следват този закон, нито тъмните. Причината за това е в баланса, който не харесва и на двете страни. Имайте предвид това, когато решавате какво искате да направите. Когато стигнете до много напредналите етапи, всичко ще ви стане много по-ясно. В предишните сегменти стана дума, че всички земни едновременни инкарнации стават по същото време във всички времеви периоди, от които съответния виш аз иска да получи впечатления. Съответно вашите атлантска, египетска, гръцка, китайска, африканска и дъра инкарнации са сега в различните фази на играта, които наричаме време. Затова не можете да промените бъдещето в земните сегменти на играта в трета плътност. Затова ви казвам, че в глобален мащаб играта не може да бъде променена. Важни са обаче преживяванията, които можете да получите, а не сценария на играта. Докато се интересувате за външната страна на играта, вашият прогрес се забавя. Той ще се ускори, когато осъзнаете какво казвам и го приложите на практика така, че да отговаря на вашия път. Не можете да промените правилата и сценария на играта. Можете обаче да промените продължителността на своето участие в нея. Тя ще продължи докато. Всички завършат своите роли в нея. Вишите аз с едновременни инкарнации обаче. Ще завършат първи и много преди другите. Когато осъзнаете, че централната фигура сте вие и успеете да се отделите от играта, доколкото това е практично, посредством своята финална инкарнация, вие наистина започвате да излизате по спиралата на играта, но самата игра ще продължи. Щом съберете всички преживявания, от които се нуждаете, останалото няма значение. Финалната инкарнация взема лъвския пайот. Преживяванията така се свързват преживяванията на останалите ви инкарнации. Всички глупости да спасите другите са само отклонения от това да откриете кои сте и насилие над закона за толерантността. Налагането на вашата воля над другите, даже и да сте прави, е типично за тъмната страна. Научавайки за играта, тези от ниските или средните нива не годуват от играта, защото не разбират нейния механизъм. Оставете ги да продължат със скоростта подходяща за тях. Спасяването на другите е за ниските до средни нива, не за много напредналите. Възмущението винаги е белег за ниско до средно ниво определено можете да се възмутите, обаче, от тяхната намеса във вашите неща. Това е различно от това да се възмущаваш от мястото, на което си. Играта и играчите играчите играят играта в рамките и кратко, двата отбора са едновременно инкарниращи се и последователно инкарниращи се висши аз. Вътре в тях има допълнителни подразделения Сириус, Андромеда и Тъна. Те напредват като планета или група, напредват бавно. Земните напредват всеки със собствена скорост. Понякога виш аз от едната група може да премине към другата от последователно да премине в едновременно. Инкарниращ се. Това не се случва много често. Последователните са много ограничени от към раса и преживявания, за сметка, на което запазват спомените си. Общото за всички тях е страхът. В нашия случай страхът се ражда във всяка инкарнация без спомени. Да поемеш пътя на едновременните инкарнации значи да си много храбър виш аз едновременните инкарнации избират всички различни раси на Земята и могат да. Преживяват сегменти от различни извънземни култури посредством различните раси, които извънземните култури са инженирали тук на Земята, след като империята Орион извършила своето нещо над земите. Всичко е част от играта. Всяка различна земна култура е правена подобно на извънземните раси, които се смесили с земните предиелни. Това е огромно предимство за нас с оглед разнообразието. Основната трудност за едновременно инкарниращите се е да си възвърнат духовната идентичност. Щом откриете своята духовна идентичност и започнете да я е живеете, започвате да завършвате. Ако знаете това е интелектуално, но изберете да не го живеете, значи имате още да се развивате. Последователно инкарниращите се, макар и по-бавно, също ще завършат играта и тя ще свърши. Едновременно инкарниращите се не си спомнят кои са, но трябва да намерят начин да узнаят отново кои са последователните се опитват да пречат на едновременните, те знаят какво носи. Периода 2012 искат да го развалят, но след завършването на земните, земята ще бъде недостъпна за извънземните, тъй като планетарният дух ще достигне своя пълен потенциал. Откъде идва идеята, всички сме еднакви и ти не си по-добър от останалите тези фрази се използват, когато лицето се чувства несигурно в своята позиция в живота. Макар да е вярно, че всички сме във физическо тяло, ние сме всичко освен еднакви духовно. Всичко друго е натиск за съобразяване с това, което дадена група смята, че трябва да бъде. Ревността е команда заложена от влечугоподобните и на нея се хващат ниските й. Средните нива. Ако светът беше населен само с много напреднали, Нямаше да е в тази бъркотия, Червеният кръст нямаше да моли за кръв, която не е за това, за което твърдят, че е, и същевременно да отблъскват всеки мъж, който е имал секс с друг след 1977. Католическите училища нямаше да забраняват Хари Потър. Ние далеч не сме еднакви и съществуват инкарнации по-добри от други, защото са си го заслужили. След като финални, доминантни и много напреднали инкарнации са разпръснати по всички времеви фази, значи и има различни. Тук не включвам любимците и извънземните, които живеят сред нас, те се опитват да пречат на земните висши аз. Но колкото по-трудни правят нещата за нас, толкова повече ние научаваме. Информацията в матрицата ви е уникална и на индивидуално ниво е като жокер, който може да доведе до бързия ви напредък, ако изберете да приложите тази информация на практика така, че да пасва на индивидуалното ви ниво. В един филм на въпросите Кои сме ние и защо сме тук, отговорът беше. Отговорът е там в космоса и те приеха да търсят отговорите там. Никой от земните инкарнации не може да получи отговорите на тези въпроси там навън. Да търсиш подобни отговори навън е ниско или ниско до средно ниво. Религиите ни говорят за външни божества и разчитат на вярващите две. Това е необходимо на тези нива от вашето развитие, за да ви накара да се чувствате неспокойни при празните отговори, които откривате. Това е част от играта и от усилията на някои извънземни да попречат на земните висши аз да открият истината. Робърт Монро лично ми каза, че единственият начин да стигнеш до истината е да влезеш навътре в себе си и това е точно така. Две използвана е думата Баливърс, която означава вярващи, а лай, лъжец, лъжа. Пак ще повторя, че щом получите достъп и познания в резултат от навлизането ви навътре, играта е изгубила своя контрол над вас, защото вие вече не можете да бъдете манипулирани от нея. Простите отговори биват отхвърлени от по-малко напредналите, защото те искат нещо сложно, външно и контролирано от божествата. Синдромът някой да се погрижи за мен. Щом открият, че става въпрос за тях и техния път, те променят начина си на мислене и висшият им аз е доволен от запълването на тази празнина в играта и започва да излиза от процеса. Досиетата ви използват положението, отговорът е и там от години. Те искат зрителите да гледат външно на своя път. Щом станете готови да чуете отговорите на въпросите за чудесата на живота, ще ги получите от своя висш аз, който може да ви потвърди написаното тук. Матрицата ви трябва да се използва като мост между вас и вашия висш аз, а не като омегата на всичко. Това са моите преживявания и моят опит. Вие вярвайте на вашия висш аз. Различните човешки подкатегории на Земята са резултат от огромна извънземна генетична намеса и експерименти. Наистина, първо са били разделени двата пола. Глупаво е да се мисли за расите като за нюанс в цвета на кожата, става дума за много повече. Останки от земната синя раса все още са скрити в Южна Азия. Впоследствие били добавени гени на влечугоподобните от Орион, Сириус и Дъра. Смесвани са и човешки с животински гени. Това се прави и днес в генетичните лаборатории на базата в Дулси, САЩ. Забраната да се яде свинско от някои религиозни групи се крие в факта, че в свинското има човешки гени и то има вкус на човешко месо. Друго генетично създадено животно е котката. Тя е от атлантските генетични експерименти. Котките имат кръвни групи А, Б, подобно на хората. Първата расова подкатегория е била създадена за работа в мините за извънземните господари. Империята получила генетично първата робска раса, която днес са африканците. Те били роби в Египет, на арабите и на европейските християни. Коренът на всичко идва от извънземните генни специалисти. За извънземните тази робска раса имала специфично предназначение, но не с всички раси е така. Други са създавани просто от генно любопитство. Тъмната коса и кафявите очи са местни за земните хора, очи и коси с различен цвят показват извънземен происход. Ако резусфакторът ви е отрицателен филио, значи има извънземен фактор във вашата кръв. Днешният земен човек е изкуствено творение. Съществуват множество прекрасни. Извънземни, както и множество зли такива, а също и мнозина, които са посредата. Помнете, че вие не сте своето тяло и че за да бъдете събудени трябва да отстраните идентифицирането със своето тяло наклоне на черта раса наклоне на черта пол и да откриете кои наистина сте. С предстоящото завръщане на империята Орион често дават филми с извънземна тематика по телевизията. Висшият аз ще се намеси във всяка ситуация, която заплашва пътя наклоне на черта преживяванията, които той е избрал за съответната инкарнация. Намесата на висшия аз може да се извърши по отношение на всяка негова инкарнация, защото той наклоне на черта тя има план за цялата игра и знае ролята на всяка инкарнация в този план. Често извънземни се намесват и се опитват да попречат на плановете на висшите аз в повечето случаи на това се гледа като на предизвикателство и като на нещо, което трябва да бъде преодоляно и към което трябва да се адаптираш. Но ако те се опитат да направят нещо, което не може да се преодолее без пряка намеса на висшия. Аз, ако става въпрос за преждевременна смърт, например, висшият аз предприема. Пряка на меса. Във филма Тейкън е показан астероиден пояс, това е онова, което останало след взривяването на планета от империята Орион преди епохи. Съдваше луната на Земята и самата Земя. Намекът за унези, които знаят е, че астероидният пояс служи като напомняне на земните, че това може да стане и тяхна съдба. Защото във филма не беше показано придвижване от планетата Еминтъка директно към Земята, а придвижване в горната последователност. Макар, че империята Орион не предпочита да създаде друг астероиден пояс там, където е Земята, те няма да се поколебаят да направят това, ако то е единствената им възможност. От това, което знае, мога да кажа, обаче, че Земята, независимо от плановете на някои извънземни, няма да свърши като астероиден пояс. Тук съществено е другото послание, че империята Орион се завръща. Извънземните си ви са част от империята Орион и правителството иска да се. Съсредоточите върху тях дават и Грум Лейк през 1958 там ври и кипи от дейности ито извършвани под земята. Има тонове с информация за Грум Лейк, която можете да прегледате. Един важен урок е този, че никога не трябва да вярвате на правителството. Войните полагат клетва да пазят страната от врагове, чужди и местни. Това е фарс. Те се интересуват единствено от пазенето на собствените си интереси и още повече на унези над тях, а не на хората. По времето на Розуел хората все още вярваха, че правителството е за да ги пази. При все това, очевидците на събитието били заплашвани именно от правителството, което е потънало в лъжи в името на своите интереси. Повече по този въпрос има в материалите на Дейвид Айк. Непрекъснато виждате как правителството убива, затваря всеки, който се намесва в неговите планове. Твърденията им, че никога не биха навредили на хората, са направо смешни. Правителството ще направи всичко на когото и да било, ако поиска. Правителството. Не е ваш приятел, нито се грижи за вашите интереси. Ако си мислите обратното, значи. Не сте готови даже да прочетете съдържанието на тази книга. Правителството е стъмен характер и изпълнено с измама. Когато започнете да разбирате това, вие започвате да виждате нещата такива, каквито наистина са. В някои филми показват промяна на формата и външния вид на извънземните. Те са сред нас, това е много вярно и се обсъжда както тук така и в материалите на Дейвид Айк на адрес www.davidicki.com. Вашият виш аз добре знае това, но играта трябва да продължи. За своите ритуали влечугоподобните извънземни предпочитат червено косите. Често се внушава идеята, че при смесването на сиво извънземно с човек ще се получи свръхсъщество. Това не е вярно. Те не само искат да вярваме в това, а и в друго, че извънземните гени са повисши от човешките, вярно е точно обратното. Често се намеква, че правителството не знае толкова, колкото хората си мислят всъщност, правителството знае много повече, отколкото хората допускат. Нашите мисли се материализират непрекъснато в астрала в долния астрал. Висшият аз притежава способността за преместване във времето, което извънземните могат да правят само посредством технологии. Нашият виш аз се движи през времето както ние влизаме от една стая в друга, това няма нищо общо с физическите тела или технологиите, както често искат да ни убедят. Извънземните се опитват да извлекат облагите от пътя на едновременно инкарниращите се висши аз посредством технологии. Те имат само основни чувства страх, омраза, гняв на нюансите, които имаме ние. Извънземните си вие имат кошерния менталитет, това е върхът на съобразяването. В много филми се говори за звездни деца, деца между човек и извънземно. Често целта на тези експерименти по създаването на хибриди е да създадат заместител на човека, след като се отърват от него. Сивите работят за подобните. Целта на отвлеченията на хора е да се вземат проби, за да се открият подходящи твърдят. Че целта им е спасяването на умиращата им раса и те не забравете. Хибридите, които те създават не са крайната им цел, те продължават да бъдат манипулирани в последствие, но земните не виждат това. Друга цел е да извлекат ползата от едновременните инкарнации без да трябва да се инкарнират едновременно. Те не са достатъчно израснали духовно, за да разберат, че това е невъзможно и продължават да се опитват. Сивите служат на империята, а от вас се очаква да служите на сивите. Те изпълняват заповедите на своята орионска господарка за създаване на хибрид, който да насели земята, след като земните инкарнации на едновременно инкарниращите се висши азе напуснат. Генетиката и пристрастеността към нея непрекъснато ни се говори за генетика, генно инженерство, хибридни експерименти и тъна пристрастеността им към генетиката е довела тук извънземните, за да експериментират с древните земни хора. Пристрастеността им към генетиката е отразена в правилната женитба, за да се запазят в лечугоподобните генетични линии. От смесване с земните. Днес се признават опити във връзка с клонирането, въпреки, че то се върши от десетилетия предимно в САЩ в подземни бази. Страхуват се от смъртта. Използвай одобрените режими за диети и упражнения, опитай се да си удължиш живота, пий лекарства при всяко най-малко на разположение. Смъртта е нещо лошо, което ще ти се случи. Ако правиш каквото казваме, ще живееш по-дълго. Това са мантрите на последователно инкарниращите се извънземни, това е област, в която те са много активни на Земята. Тук трябва да добавим красотата и младостта. Чух, че вече щяло да бъде възможно да подмениш лицето си с лицето на някой, който е умрял. Всички тези глупости показват как последователно инкарниращите се извънземни се е със земните хора. За съжаление, большинството от вторите се ловят на въдицата. Духът, който оживява тялото, решава какво ще се случи независимо от генетиката. Инкарнация от средно ниво може да направи чудеса с генетично слабо тяло. Напредналата може да преодолее всички препятствия, за да успее по своя път. Помнете, че извънземните са създали черната раса като робска раса. Хора от тази раса не позволяват това да ги спре. Недъгъв човек става блестящ учен. Да върви по дяволите генетиката. В последните дни на Атлантида Атлантите също са били пристрастени към генетиката, това не им е помогнало. Истинският растеж идва с духовното израстване, което означава да не отдавате силата си на никого, развивайте се духовно. Помнете времето и начина на вашата смърт е избрана от вашия висш аз преди да се родите. Извънземните посетители на Земята има различни групи извънземни тук на Земята, които наблюдават земните в естественото им обкръжение. Не всички от тях са влечугоподобни. Някои приличат. Достатъчно много на хора, за да минат за такива, други са маскирани като хора. Владеят телепатия и могат да приемат мислите ви. Но само защото пристигат тук в страхотни кораби и с техника не означава, че са повече от всеки тук. Колкото повече разчитат на технологиите, толкова по-малко разчитат на духовния напредък. Мнозина твърдят, че идват от пета плътност, не с всички е така, затова бъдете скептични към подобни твърдения. Всички извънземни имат някакви планове, имам предвид всички. Много сценарии се разиграват, за да ви отклонят от това да откриете кои. Наистина сте мислят, че като разиграват какво ли не, ще ви отклонят от възможността да навлезете навътре. Трябва да спрете шума, обаче, за да чуете какво се опитва да ви каже вашия виш аз, щом се свържете със своя виш аз, тогава гледайте цирковете, които се разиграват, за да ги видите като това, което наистина са. Отказът на информация и последователните инкарнации Американското правителство е обзето от параноя, която е маскирана с фразата «национална сигурност». Отричането на съществуването на извънземни и извънземна дейност е все още основното, за да държат едновременно инкарниращите се в изолация на Земята. Ако сте достатъчно глупави да вярвате на правителството, ще мислите, че инцидентът в Розуел никога не се е случвал и никакви извънземни не са посещавали Земята, че Атлантида е мит и че голямата пирамида е гробница на някакъв фараон. Списъкът с подобни лъжи е безкраен и продължава да расте под фашистската диктатура на Буш. Но вие какво очаквате от правилата на влечугоподобните на черта извънземните? Инкарнациите на любимци сляпо се подчиняват на правителството. Инкарнациите до средно ниво се подчиняват в различни степени като част от преживяванията изисквани от техните висши аз. Напредналите поставят. Всичко идващо от правителството под въпрос или напълно го отричат, тъй като е манипулативно. Може би се чудите защо не разкрият информацията за извънземните пред масовата публика. Прозрачното оправдание е, че хората ще се паникюсат. И ще продължат така, докато самите извънземни не се появат. Всъщност, те разчитат на тази паника и страх, за да контролират полезно хората, тъй като, ако те се страхуват, ще се съгласят на всичко само и само да не бъдат отстранени. Правителството е разполагало с десетки години, за да запознае хората със съществуването на извънземните, но не го е направило, защото не е в негов интерес. А целта на съществуването им се подлага на съмнение, осмива се във вицове и тъна. Не вярвайте на правителството и на военните, те изпълняват заповедите на последователно инкарниращите се. Целта им е да ни затрудняват и да ни пречат, но с това само ни правят по-силни идеята е да се научите да не вярвате на външни сили. А преди всичко и главно да вярвате на своя висш аз. Висшите аз са на нивото на пета, шестта плътност. Когато излязох от моя висш аз, видях множество други висши аз с стотици проекции, излизащи от тях, водещи до трета и четвърта плътности. Онези, които са ангажирани в земните едновременни преживявания, са близо едно до друго, може би в случай, че е необходима комуникация помежду им. Затова, когато някой ви каже, че е от пета плътност, кажете и аз. Избрал съм пътя на едновременните инкарнации, бързата писта. Не се безпокои, евентуално ще ме настигнеш. Казвам ви, не се предполага да знаете това, докато сте инкарнирани на Земята преди своята финална инкарнация и това е първата финална инкарнация, която е имала смелостта да осигури този важен прозорец в играта. Те успешно се опитват да шашнат земните с технологии и екзотични появи, в повечето случаи и тази схема работи, освен ако си много напреднала инкарнация. Забележете, че повечето контактюри са ниско и ниско до средно ниво като инкарнации. Повечето извънземни групи имат зашеметяващи технологии и кораби. Съществата от повисока плътност нямат нужда от това, защото могат всичко със силата на волята си. Не се оставите да ви баламусват. Тази информация ще е от голяма полза за вашите доминантни и финални инкарнации, където и във времето да са. Това познание е част от сценария за края на играта. Земните инкарнации нямат минала или следваща инкарнация, те се инкарнират едновременно в различни времеви периоди. Помнете ли нейното време не съществува? Военно време, дневно време, стандартно време, лятно време и тъна. Показва, че то е изкуствено създадено по определени правила на Земята. В един щат е 3 часа, а в други два макар той да е съседен на първия. Ако времето беше фиксирано, нямаше да е възможно глупави хора да го променят с глупавите си закони. Много пъти чувам, кога ще дойдат извънземните да ни спасят. Това са хора, които търсят помощта от външен източник. Не трябва да приемате казаното от извънземни като вярно единствено и само защото са го казали, не винаги ви казват истината, понякога искат просто да ви заблудят и се интересуват повече от собствените си войни с Орион. Получаването на информация от извънземни определено е интересно и аз много обичам да обсъждам различните култури с тях, но само това, че имат страхотни технологии, не означава нищо. Аз мога да пътувам из галактиката без никакъв кораб и технологии. Както и вие. Често казват, че не правят това или онова, за да не се намесват и тъна, но след като са установили контакт с съответния човек, те вече са се намесили. За това трябва да гледаме на това като на нещо интересно, но не бива да позволявате то да ви отклонява от главната ви цел на Земята слушайте информациите, преценявайте ги, а след това си продължавайте със своя живот и своето вътрешно развитие. Всеки висш аз има път, който е уникален, за това слушайте. Своя виш аз. Изпрете да чакате спасители отвън, само вие можете да спасите себе си, вие сте своя висш аз. Препоръчвам ви книгите на Дейвид Айк в Децата на Матрицата, той говори за поставянето на микрочипове на населението, процесът е вход и трябва да решите. Каква позиция ще заемете вие относно това? Дейвид обаче отправя предизвикателство към играта и се опитва да се бори с нея. По-добре се придържайте към наблюдението и личния напредък и излизането от играта, избягвайте да я предизвиквате директно. Ключовият момент е вашето участие в нея, не се опитвайте да я провалите, както много от привържениците на светлите сили ви карат. В книгите му обаче има и неверни неща. Например, в една от тях пише, когато две полярности, мъжка и женска, се слеят, това води до създаването на трета сила с фантастичен съзидателен потенциал, който може да ни извади вибрационно от матрицата. Пълна глупост. Това идва директно от некомандите, вложени от влечогоподобните. Всеки дух е и мъжки и женски и няма нужда от сливане, за да се получи едно цяло, няма мъжки дух и женски дух. Това намеква, че не можете да излезете от играта без противоположния пол, точно обратното е вярно. Затова казвам, че книгите му са отлични, но винаги трябва да бъдете на штрек и да внимавате, защото има и неточности. Например, той казва, че влечугоподобните са от четвърта плътност и притежават човешки тела от една страна, а от друга говори как те си променят формата в физически влечугоподобни и имат нужда да пият кръв. Едно уточнение съществата от четвърта плътност нямат нужда от кръв и плът, но физическите влечугоподобни имат. Що се отнася до тези от четвърта плътност те се хранят със страх и други негативни вибрации. Те нямат нужда от кръв, за да съществуват физически. Има влечугоподобни в долния астрал, но те работят с влечугоподобните от трета. Плътност. Това са два типа влечугоподобни. Астралните слабо ви интересуват, защото. Ако не сте обзети от страх, те нямат власт над вас. Физическите обаче са съвсем друго нещо. Дейвид наистина дава чудесна информация, но и той си има своите задръжки. Влияние на влечугоподобните на Земята Два примера. Много жени си рисуват черти около очите, оцветяват ги и тъна с грим. Гримът, боите и дъръни връщат към храмовите проститутки в древността, те били организирани от онези, които имали контакт с влечугоподобните. Влечугоподобните от Орион винаги искали хората да ги гледат в очите и използвали хипнотичното взиране, за да ги контролират. За да привлекат вниманието към очите използвали различни видове подчертаване. Това е типично за женските влечугоподобни. Женското доминиране в империята Орион непрекъснато изисква мъжете да се кланят наклоне, на черта коленичат пред жените. Например, в средните векове мъжът трябвало да коленичи пред жената, когато и кратко предлага женитба. Това е традиция при влечогоподобните раболепие от страна на мъжа. Европейските кралски семейства са влечогоподобни и стритно се придържали към традициите. Обикновените хора бавно се адаптирали към това. Има ли вариант жената да предлага и да коленичи дне, защото това не е част от империята? Хари Потър произведението е предназначено за деца, но се чете от всички възрасти, пълно е с образи на влечугоподобни. Целта е да бъде повлиян читателя и да свикне с тях. Гледах стаята на тайните. Много добре направен филм. Бях изненадан да чуя. Орионски влечугоподобен език, използван в този филм. Думите, които Хари говори на змията да отвори порталите на хранилището са изречени от истинско влечугоподобно от Орион. Този език те използват на земята, когато си говорят помежду си на своя майчин език, това е кралския език и тези звуци се използват за да контролират и упражняват власт. Хари използва тези звуци към змията, за да я контролира, а останалите ученици си мислят, че я кара да се бие. Това е част от загадката за онези, които не са влечугоподобни, когато чуят влечугоподобна реч. Фениксът в този филм символизира способността на кралицата от Орион да умира и да се ражда отново, това е клониране. Духът и кратко се отделя и влива в клонираната версия. Клонирането през 2002 беше обявено, че е създаден човешки клонинг. Хора се клонират от много отдавна, но това е друг въпрос. Твърдеше се, че искали да създадат клонинги, за да създадат вечен живот. Влечогоподобните опитват това от хилядолетия, още от преди създаването на хората за тях вечен живот означава физическо безсмъртие. Все още не са открили нищо освен клонирането, защото няма какво да се открива, те търсят нещо, което съществува в безсмъртните вас като ваши висши азове. Цели са и вношението, че важното е физическото тяло, а не духът. Някои вярват, че извънземните са клонирали хората на Земята, вярно е, че клонирането е било част от тяхната програма, но това не е начинът, по който хората са станали днешните хора. Търсенето на физическо безсмъртие произхожда от извънземни. Нещо подобно е постоянното тичане при лекари при най-малкото физическо неразположение. Вземайте лекарства за всичко, те ще удължат живота ви. Няма. Да го удължат. Начинът и времето за вашата смърт са избрани предварително от вас ли? Това не може да се промени. Една от задачите на последователно инкарниращите се е да забавят и попречат на едновременно инкарниращите се висши аз да открият кои са за целта се използват технологиите и за сега те им вършат много добра работа в това отношение, защото ниските нива обожават извънземните технологии, средните нива копнеят за тях и са склонни да ги поставят на пьедестал като космически братя. Волът се разкъсва при напредналите инкарнации, а истинската картина се вижда при събудената финална инкарнация. Вие не сте достатъчно развити, е глупост, те го знаят, но разчитат, че вие няма. Да го знаете. Скоро ние ще се преместим на други повълнуващи места, а те ще си стоят с техните технологии на бавната писта на развитието. Зависимост от технологиите на последователно инкарниращите се и духовният. Мързел от години наблюдавам как хората стават зависими от технологиите и как тази зависимост предизвиква в повечето случаи нарастващ мързел. В курса по астрология никой не си направи труда да научи основната астрология не защото не можеха, а заради мързела си. Един от основните проблеми в играта с въвеждането на технологиите е съпътстващото желание да имаш повече външни обекти да ти вършат работата вместо теб. Когато става дума за ръчна работа това е разбираемо, но това е първата стъпка по пътя на заблудата. Следваща е менталния мързел. Калкулаторите направиха мнозина неспособни да решат даже проста математическа задача. Компютрите използват се за редица спестяващи време неща, но запитайте се доколко ги използвате като извинение, за да оправдаете това, че сте спрели да се развивате ментално. Хората рядко четат, оправдават се с това, че нямат време или че не обичат да четат. Това си е чист мързел. Те са отдали силата си на външни неща. В този случай на технологиите. Мнозина не искат да четат, но биха гледали филм или видео, така се стига до духовна стагнация. Това е една от целите на някои извънземни. Бавният напредък на високотехнологичните извънземни се е превърнал в цел на владетелите на Земята. Това е погрешно насочен опит да се спре играта. Напредъкът на последователно инкарниращите се изисква зависимост от технологията. Опитах се да накарам хората от моите класове да четат, дадох им списък от книги, които щяха да помогнат много за тяхното духовно израстване, да ги накарат да мислят и да открият кои са. Но нямам време, не ми се чете, няма ли го на видео, беше реакцията. Инкарнациите, с изключение на тези на любимци, които са уловени в този капан, не могат да напреднат по-нататък от ниско напредналото ниво. Средно напредналите, много напредналите и нагоре изпитват потик да четат и да знаят. Това не значи, че те не използват компютри, но знаят, че основните източници на познанието идват от четенето. Ако не ви се занимава с четене, значи не сте готови за познанието. Повишето знание е предназначено за тези, които искат да запазят своята сила. Липсата на интерес към четенето или желание да се четат книжки с картинки прави такива хора зависими от малцината, които искат да четат, става дума за четене не само на Матрицата 5. Те очакват авторът да ги хване за ръка и да им свърши работата вместо тях, защото те са или твърде мързеливи, или твърде некомпетентни. Аз няма да имам зависими от мен хора. Има достатъчно учители от ниските до средните нива, които искат да имат такива, ако ви трябва такъв, намерете си някой, който е поблизо до вашето ниво. Хората продължават да идват при мен с въпроси, отговорите на които биха намерили, ако ги бяха потърсили. Много хора могат да изучат астрологията, но ги мързи и искат друг да прави това. Вместо тях аз рядко казвам, направи ми това, защото си го правя сам. Същевременно, в една инкарнация не можете да правите всичко за себе си. Тук на помощ идва бъртера, какво сте готови да направите в замяна. Някои използват чувството за вина, за да ви накарат да се подчинявате, не се хващайте на тези въдици. Когато искате някой да се отклони от пътя си, за да направи нещо за вас, трябва да му предложите вие да се отклоните от вашия, за да направите нещо за него, иначе сте привърженик на полярностите светлата. Това е твое задължение. Или тъмната. Всичко е за мен. Като им го кажеш, някои се оправдават с «Не исках да кажа това», нямах това предвид, ами тогава поръснете и се научете да казвате това, което искате. Аз не съм длъжен да ви чета мислите и да гадая какво искате да кажете така, че отговорността е ваша, вие трябва да изразите онова, което искате. Коренът на мързела е в технологиите преди обменът на услуги се е очаквал и е бил почитан. Днес това рядко става. Компютърът върши това вместо мен или ти. Аз. Нямам време за мързеливите за онези, които не обичат или не искат да четат ти. Очакват да им пусна нещо. Тези материали са за много напреднали и онези, които са. Отвъд тях. Когато учите нещо или освоявате техники, приспособявайте нещата към самия себе си, така, че при вас да работят. Осъзнавайте своята индивидуалност, вместо да следвате дубните. Сега задачата ви е да откриете колко индивидуални можете да станете. Разрушавайки ограниченията, вие се разширявате. Посредством груповото одобрение наклоне на черта на одобрение ви пречат да откриете своя виш аз и да се свържете с него, този механизъм е нещо, което трябва и ще преодолеете. Моите роднини не искаха да напускам католическата църква и ме притискаха да се върна в нея, което не стана. От тогава не ми говорят. Болезнен урок, но когато избереш правилната пътека, следват награди. Когато ме питат: Имам ли семейство? Казвам, че нямам. Това не значи, че трябва да си зарежеш семейството. Означава, че по някое време трябва да направиш съзнателен избор да развиеш индивидуалността си за сметка на изискванията от страна на тялото, групата, обществото и религията. Когато си на ниските нива, правиш грешен, но удобен избор и следваш изискванията. На групата. Отделянето от групата е напредък у нези, които изостават една крачка напред, две назад, въпреки това се учат и това научаване се регистрира. То дава възможност на останалите напреднали инкарнации да продължат. Правете онова, което настоящата ви инкарнация трябва да направи, но помнете и това, което ви казах тук. Някои извънземни се опитват да дублират чрез технологии широкия емоционален обсек, който имаме. Така искат да копират преживяванията от едновременните инкарнации, без да трябва да се инкарнират едновременно. Те вярват, че технологиите решават всичко. Това е да се отдадеш на външна сила. Обаче няма технологичен. Заместител на духовния растеж. Такива опити се правят отдавна и бихте си помислили, че вече трябва да се разбрали, че няма смисъл да го правят и че нищо няма да постигнат. Да, така щяхте да си помислите, ако бяхте достатъчно напреднали. Те обаче не са. Затова продължават да търсят технологично решение на духовен проблем. Ако извънземните решат да направят на отвлечения от тях нещо повече, отколкото висшия му аз е склонен да позволи, висшия аз на лицето се намесва по един или друг начин, за да не допусне това. Виждал съм извънземни да се оттеглят уплашено при появата на висшия аз. Имайте предвид обаче, че висшия аз позволява някои неща заради самото преживяване, но в граници, които определи. Ако някой е умрял в резултат от отвличане от извънземни, значи неговия висш аз е бил избрал този начин за смърт. Нищо сериозно не може да се случи на инкарнацията, ако не е предвидено от висшия и кратко аз, включително при отвлеченията от извънземни. Висши аз от едновременния път не се свързват с висши аз от последователния. Докато трая играта трябва да гледате на тях като на отделни отбори. Отборът на едновременните е сравнително малък в сравнение с този на последователните. Извънземните на Земята и играта за карантината на Земята е говорено много твърдят, че има различни полета около Земята, които държат извънземните настрани. Това е смесица от истина и лъжа. Около Земята има различни астрални полета, най низкия астрал, описан и от Мунро. Това са астрално ориентирани полета и те не пречат на извънземните, защото не са защитни силови полета. Откакто планетата е създадена, извънземни идват тук и си отиват. Извънземните са тук и днес. Земята е избрана от висшите аз като площадка за едновременно инкарниране. Останалата част от галактиката е площадка за последователно инкарниращите се висши аз. Когато извънземните идват на Земята, те са все още последователно инкарниращи се. Ако инкарнация на Земно висше аз бъде отвлечена от извънземни или отиде доброволно с тях в друг свят, тя си остава едновременна инкарнация. Подобно на това, любимците, които са отстранени от Земята, са все още част от Земния планетарен дух. Центърът за контрол на инкарнациите е Висшия аз. Независимо от едновременните или последователни инкарнационни пътища, висшият аз може да избере да изостави последователния път и да премине към едновременния. Обратното не може да стане. Когато извънземно умре на Земята, въпросният виш аз не бива каран на сила да се инкарнира на Земята, той наклонена черта тя се завръща към последователните инкарнации според плана на съответния виш аз. Това въжи за всички от вечогоподобните подобните доплеедите. Най-доброто, което човек може да направи в настоящите времена, е най-вече да помни кой наистина е и да действа в съответствие с преживяванията, които неговият висш иска. Извънземните играят своите роли и игри и се опитват да ви попречат да разберете кои наистина сте. Те ще се опитват да ви присъединят отново към играта за сметка на вашия напредък. Как реагирате зависи от плановете на вашия висш аз за тази уникална инкарнация. Извънземните вече са тук. Винаги са били тук. Те, преоблечени, се разминават с вас на улицата. Имат променящи формата изображения, които ви карат да вярвате, че. Съземни хора. Те са на много ключови и авторитетни места. Те се страхуват, че ще. Бъдат публично разкрити от едновременните инкарнации. Тези, които използват вашия страх, носят емантите на своите собствени страхове. Те не искат играта да свършва. Но тя ще свърши и първите, които успеят да напуснат играта, ще бъдат у нези, които са избрали едновременния път последователните инкарнации и меркабата много популярна техника на светлите сили е образуването на астрална конструкция, или меркаба, около и във вашето физическо тяло. Това е капан. В центъра ще видите триъгълник обърнат нагоре над триъгълник обърнат надолу. Това е шествърхата звезда на Давид, която няма нищо общо с онзи цар от Библията, а е била използвана от фамилията Ротшилд в Европа. Сучещият нагоре връх на триъгълника е символът на орионските научни отдели, генетика и тъна, а сучещият надолу триъгълник е символът на орионските военни. Много от техните кораби имат шествърха звезда върху тях, за да покажат, че са част от флутата на Орион. Тези меркаба образования създават допълнителни филтри в астрала, за да се опитат да се намесят във връзката между вашия виш аз и самата инкарнация по време на играта. Компусните описания на възнесени учители слезли колко мило от тяхна страна до трета плътност, за да помогнат на земните да се обединят като. Планета и да напреднат като едно цяло е чиста намесена последователно. Инкарниращите се и част от играта. Това е нов опит да се добавят още филтри отвъд физическите, които тяхната генетична наука е вложила много отдавна в земните. Осилвайки тези филтри посредством астрални филтри, съответната инкарнация ще се окаже заплетена във веригата събития на светлите сили отново отдавайки своята сила на външни божества, ангели и иерархия от висши същества, е основна Нюейдж религия, изискваща подчинение от своите последователи. Това е част от техния план да превърнат Земята в последователна планета и да се отърват от досадните едновременни инкарнации. Чрез мъркабата искат да си поставите лични блокажи, които са много по-ефикасни от физическите импланти наклона на черта контрол, които ви налагат. Единствената астрална добавка, която Монро има в своя институт, е яйцето от енергия. За тази защита използвайте златна светлина. Ако поставите сложна система от шаблони вътре в него, все едно да обвиете дома си и с жици, стойте настрани от това. Разбира се, има. Инкарнации, които са избрали да преживеят онова, което е свързано с меркабата аз. Ви дадох какво съм открил аз, решението си е ваше. Извънземните и трета плътност, някои се опитват да докажат, че в трета плътност няма извънземни. Самият Монро казва, че не е намирал някоя от тях в трета плътност, но е намирал много в астрала. Това не е вярно. В трета плътност има доста извънземни и мнозина от тях. Се интересуват от нашата планета. В плътностите над трета няма нужда от материали, електроника, космически кораби и тъна. Въпреки това извънземните, които идват на Земята и използват космически кораби, технологии и имат нужда да се хранят. На ниво четвърта плътност и нагоре вече няма нужда от такива неща. Желанието за контролиране на ресурсите и населението са свързани с трета плътност, в по-високите плътности съществата създават каквото им трябва със силата на волята си. Обитателите на летящите чинии са от трета плътност, независимо дали са от нашата Вселена или от паралелна. Някои се опитват да зашеметят земните с техните технологии. Всичките имат свои планове. Андромеда казват много чрез Алекс Кулиер, но до сега не сме видели нищо на практика. Ще ли да се намесят след евентуална експлозия, ами като са толкова добри, защо не се намесят преди това? Искали да не нарушават изискването за ненамеса, но свързвайки се с него, те вече са се намесили. Те си имат свой план. Щом започнат да спекулират с понятията добри и лоши, значи. Искат да приложат свои методи за контрол. Защо не се разкрият публично, не може ли да се намесват на земята, но го правят непрекъснато всеки ден. Добрите оставят лошите да продължават да правят каквото си искат. Ако добрите се бяха показали и бяха разкрили какво се върши, хората щяха да имат възможност за избор. Но те не. Правят това. Защо? Онова, което е добро за един, е лошо за друг. Добро и лошо са относителни термини. Така игрите на полярности продължават. Помнете, Земята е единственото място в галактиката, където има едновременни инкарнации. Всички висши аз знаят това. Какво по-добро място за игри, когато не участваш в едновременния път? вгледайте се внимателно в онези, които не се инкарнират едновременно, които не са земни, и се опитайте да разберете защо постъпват както постъпват с земните. Възвърнете си силата и контрола над себе си и помнете, че напредък не става с технологии, а духовно. Чуете ли възхвали на тези или онези извънземни, гледайте критично на нещата. Какво целят? Какво искат да спечелят те от манипулирането на земните? Какво обещават, което не изпълняват? Не се оставите напълно на извънземните от никоя полярност. Астрални версии на междупланетни кораби в Астрала нямате нужда от летателни тела, от физическо тяло, там всичко е в духовна форма. Там можете да създавате всичко, каквото пожелаете. Астралът е пълен с къщи, храмове, книги и тъна. Това включва и присъствието на летящи чинии от типа междупланетни. В Астрала тези неща се използват за контрол, плашене, впечатляване и дъра на унези, които са на нива по-низки от много на предналите. Ако се впечатлявате от тези неща в физическото пространство, значи ще се впечатлявате и в астрала. Конфликтите между полярностите продължават и в четвърта плътност, и всеки си създава онова, което му върши работа. Има много нюейдж-гуру, които лансират страхопочитанието пред извънземните кораби от други плътности. Това е друг аспект на играта. Той се връзва с историите за космическите братя и с идеята Извънземните са тук, за да ни помогнат. Това кара незапознатите с нещата да служат на мита от трета плътност за превъзходството на последователно инкарниращите се отнасяйки е тази лъжа в астрала и така обвързвайки. Инкарнациите, доколкото е възможно, да вярват на думите на тези шарлатани. Всичко е част от играта. Ако чувствате, че трябва да им вярвате и да ги следвате, значи това трябва да направите и показва къде сте в своя напредък. Ако това ви е писнало, време е да се придвижите напред, докъдето вашият виш аз ви изведе във вашето търсене на истината. Онези, които са много напреднали и правилно обучени, могат да се справят с заплашващия ги извънземен кораб, като разпръснат енергията му за нула време. Когато станете толкова напреднал, полярностите се научават да стоят на страни от вас с техните трикове тип трета плътност. Златната светлина може да направи чудеса, за да ви предпази и научи онези, които имат нужда от урок. Не съм чувал за кораби на ниво 27 на Монро, нивото на библиотеката. Вероятно стоят настрани от това място, защото това е сборно място за унези, които не биха толерирали тяхната драма. В трета плътност ще видите кораби от други измерения. Не бъркайте измеренията. Паралелните системи с плътностите. Играта е толкова сложна, че ще бъде потрясаваща за някой, който не е готов за нея да се опита да я разбере. Нашите висши аз напълно разбират играта и нейните аспекти. За това ви повтарям, вярвайте във вашия висш аз. Част от играта е последователно инкарниращите се да пречат на едновременните и да се опитват да ги извадят от струя. Може би за това на Земята е такъв хаос. Последователните, маскирани като различни извънземни раси, се намесват и оказват влияние върху пътищата на едновременните инкарнации. Те си носят отговорността за това. Когато други висши аз работят срещу вас, това създава предизвикателство, което е много позначимо и ценно. Може би това е източникът на конфликтите съсредоточени на Земята. Кралицата на Орион и извънземните кралицата на Орион се страхува от смъртта на тялото. Като такава, тя е била клонирана и предпазвана от удължаващи живота лекарства. Без смъртта не можете да. Получите разнообразните преживявания, от които има нужда висшия аз, за да напредне. Всеки виш аз трябва да се инкарнира в различен пол от трета плътност, различни сексуални ориентации и та на висшият аз, който е станал кралица на Орион. Преживява много ограничено количество преживявания, само един пол и огромна доза абсолютна власт. Тя без съмнение е инкарнация от ниско ниво. Помнете, извънземните инкарнации са последователни, затова в такива висши аз няма постъпления на информация от други инкарнации, както при едновременните, които. Живеят по-кратко. Едновременните инкарнации са започнали след като извънземните са си играли с генетиката на хората и създали хаос на планетата. Като Феникс възкръсващ от пепелта, висшите аз са приели предизвикателството на земния инкарнационен път и напредват както никои други. Създаденият от извънземните хаос изглежда е най-добрата матрица за развитие и бърз напредък на висшите аз. Често земните се чудят на дългия живот на извънземните, това е за сметка на бавен духовен напредък. Пред тях има малко предизвикателства, освен ако не се сблъскат с други извънземни, както империята Орион земни, които мечтаят за дълъг живот са контролирани от тялото си, защото тялото се страхува от смъртта, доколкото висшият аз е безсмъртен. При по-кратките си животи на Земята ние събираме по голямо разнообразие от преживявания. В такива висши аз, които избират земното предизвикателство, няма страх независимо от страховете в отделните им инкарнации, които висшият аз ще преодолее. Американците, особено, използват всевъзможни лекарства за удължаване на живота, пластична хирургия и всякакви научни достижения. Щом стигнат до много напреднало ниво, духът надделява и спира да се опитва да удължава физическия си живот и разбира, че начинът на смъртта е избран от висшия аз заради преживяването, постъпва нов поток от енергия от висшия аз в доминантните, много напредналите и финалната инкарнация. Диапазонът на емоциите изпитвани на Земята е толкова зашеметяващ, че мнозина се опитват да ги дублират посредством технологии. Това ми беше казано от една извънземна група докато бях в института на Монро. Когато им казах, че трябва да се инкарнират, за да ги преживеят, те отхвърлиха категорично идеята. Разглеждайте аспектите на играта, гледайте навътре, а не навън, защото истинското спокойствие ще дойде за вас отвътре. Другите играта американците са най-пристрастената към другите нация. По телевизията непрекъснато се рекламират лекарства за всичко, вземай хапче за сън, за болтива. Стомаха, за да си намалиш холестерола, прави това, прави онова. Колегите ми масово вземат лекарства, една си ги реди на бюрото като трофеи, за да покаже на другите, които имат по-малко, как трябва да се държат с нея. Лично аз вземам само билки или хомеопатични, а от останалите нищо, освен обикновена спирин. Правителството оказва натиск в това отношение, за да финансира тайните си проекти, но това не е ново. Искам да ви обърна внимание на масовата консумация на други законни и незаконни. Защо Земята е планета на другите с център САЩ? защото се правят непрекъснати опити да ви откъснат от вашия висш аз. Използването на други химически блокажи е нещо, което висшият аз трябва да преодолее в тази си инкарнация. Използването на други притъпява сетивата ви и ви прави по-податливи към командите вградени в тялото. Ефектът е такъв дори ако само си миете зъбите с паста съдържаща флуорид. Опитват се да забавят развитието на едновременно. Инкарниращите се висши аз методът няма да сработи, но това не им пречи да. Опитват. Вишите аз знаят за това и са се подготвили както играчът на шах вижда как ще продължи играта, но последователните ще продължат да се опитват. Използването на другия преживяване и опит и множество инкарнации искат да го притежават. Те не са много напреднали при все, че могат да преодолеят това и да преминат към много напредналите в рамките на една и съща инкарнация, преодолявате заложения от последователните проблем. Като имате предвид това, то може да ви помогне да преодолеете този проблем, защото тялото иска другите. Тялото работи против духа, а не заедно с него тялото е творение на последователните извънземни. На кого мислите, че е проектирано да служи? Тялото се бои от смъртта. Производителите на други се възползват от този страх. Тялото се паникьосва и завлича по слабия дух в аптеката, за да си набави предпазващите хапчета или тези за удължаване на живота. Другите ще те накарат да се чувстваш по-добре, да си удължиш живота от доверини се. Бъди като нас. Не им вярвайте. В крайна сметка, решението си е ваше. Пътуването във времето и играта темата се използва в много произведения и филми. Темата е сложна. Играта е като огромен пъзел и най-честата грешка е да мислиш, че като имаш някои парчета от пъзела, значи знаеш цялата картина. Пътуването във времето съдържа само няколко парченца от пъзела. Можете да пътувате във времето, като се излезете от тялото, можете да отидете където искате и да видите какво става, но не можете да променяте нищо от онова, което виждате. Времето е иллюзия. Земните висши аз се инкарнират едновременно и вие съществувате във всички местности, избрани от вашия висш аз, с цел да бъдат събрани преживяванията, които този висш аз иска. Нашето настояще е миналото или бъдещето на някоя друга частота. Някои казват, че бъдещето още не е тук, не е точно така, всичко е въпрос на перспектива. Висшите аз са изключително могъщи и способни, но голяма част от способностите се държат в резерв, щом висшият аз се съгласи да участва в играта. Това се отнася и до двата отбора инкарнирани същества. В трета плътност ограниченията на играта са. С предимство. Висшият аз може да се намеси, за да осъществи предварително избраните си цели и да предотврати нечия чужда намеса от други играчи в играта. Пътуването във времето, за да се внесат промени с цел осигуряване на съответствие между събитията и нечии цели е нарушаване на правилата на играта. Това желание се мотивира от тялото, не от духа. Такива промени не могат да се правят. Съществува и историята на Монтук и техните пътувания във времето. Проектът Монтук включва масово участие на извънземни и техните инструкции. Пазете се от извънземни носещи дарове. Най-вероятно имат скрит план. Това, че някои извънземни са пожелали тъмното правителство на САЩ да притежават такава възможност само по себе си вече говори много. Това не се дава на всеки, нито дори се оповестява публично. Правят се опити за затрудняване на на черта манипулиране на развитието на земните висши аз посредством дейността на тъмните намиращи се на земята. Проектът Монтоук е обгърнат в трагедии, убийства и още нещо. Само по себе си. Дори това е тъмно събитие. Контролът на тума, между измерните експерименти и дъра, са причинили неприятности на земята. 20 годишният цикъл и предизвиканата пукнатина във времето са нещо реално страничен продукт от експеримента. Чували ли сте за извънземните, които са отговорни за тази технология и които са се върнали, за да поправят щетите нанесени вследствие тяхната намеса? Разбира се, че не. Трябва да се питате какви са намеренията им. Пукнатината нямаше да съществува, ако вредите бяха възстановени. От друга страна, пукнатината нямаше да може да съществува, ако не беше част от играта. Повтарям. Пазете се от извънземни носещи дарове. Прочетете материали за Монтоук. Можете да започнете с проектът Монтолк, експерименти във времето. Помнете, не можете да се върнете във времето и да промените историята на всеки, който иска един бъдещ сесе, има един, който иска бъдещ милиметри, и друг, който иска. WW. Ако историята можеше да се променя така, това щеше да става непрекъснато. Астралното пътуване във времето обаче е чудесен начин да научите от първа ръка как е станало някое събитие. Ориентираният към тялото би казал, защо не отидеш да видиш какви ще са числата от тотото, леле, колко пъти ми е задаван този въпрос. Вижте, вашият висш. Аз контролира на какъв етап от развитието ви можете съзнателно да пътувате астрално. Астралното пътуване изисква определено ниво на духовна зрялост. За да. Ви позволи астрално пътуване във времето е нужно още повече. На всеки 20 години пукнатината във времето, създадена на 12 август 1943, пик в биоритмите на Земята, от военните и извънземните се отваря отново. Интересно е, че Андромеда сочат дата 12 август 2003 като датата за извеждането на всички извънземни от Земята интересно съвпадение. Съветвам ви да гледате наказаното от Андромеда като на селата. Помните ли, че преди няколко лета щеше да има масово пристигане на кораби от Андромеда? Като че ли всички са се наговорили да пробват какво ще е поредното нещо, което тези от Земята ще повярват. Един от страничните продукти на проектът Монтук е генерирането на страх, ето защо тъмните позволяват да излизат черно на бяло материали за това. Те искат да се чувствате застрашени и да отдадете силата си на тях, за да ви осигурят външна защита. Няма от какво да се страхувате, ако вярвате на своя виш аз и знаете, че го има. Това е ключът за всеки земен виш аз. Направете си златна защита и вярвайте. На своя виш аз вие сте безсмъртни и само тялото ви кара да се страхувате. Има и други парчета от пъзела, останалите се страхуват, че ще откриете кои сте. Проектът Монтук е само поредния им инструмент за целта. Пъзълът, обаче, за вас няма да бъде завършен, докато вашата финална инкарнация не слее всички инкарнации на вашия виш аз в една. Филмите за пътуване във времето са интересни и забавни за гледане. Астралното пътуване във времето е още по-интересно. Но външните блокажи и страхът са неща, които трябва да преодолеете, защото те ви пречат да напреднете. Страховете са част. От предизвикателствата, които стоят пред вас. Патриотизмът и играта през цялото време след 9 на черта едно-едно играта успява да вземе драконовски мерки в САЩ, тъй като ги обвива в знамето. Една от свещените думи на сегашния етап е тероризъм. Това е един от термините капани на страха. Повечето хора са готови да отдадат свободата си в името на иллюзията за сигурност. Хората, от които искат да се страхувате и да сочите с пръст като виновници за девет наклоне на черта едно-едно не са унези, които наистина са отговорни. Ако искате да разберете кои са отговорни, погледнете към унези, които сочат с пръст. Хората танцуват под звуците на мелодията, която свират продавачите на страх в САЩ. Винаги тялото се бои от смъртта, никога духът. Играта мина на повисока предавка след девет наклоне на черта едно-едно. Искат да вярвате, че навсякъде е пълно с терористи и така да захранвате долния астрал, който се наслаждава на негативните вибрации. Искат да отдадете силата си, за да им се подчините. Ако не отдадете силата си, няма да поканите вампира в своя дом, в противен случай ще стане обратното и ще трябва да обвинявате единствено себе си. Патриотизъм е друга ключова фраза, посредством която контролират хората. Тя ви кара на сила да се съобразявате. Съобразяването е необходимо, за да може играта да продължи със своите цели патриотизъм означава да си на страната на своята страна. Той не означава да си на страната на президента или на друго служебно лице, зависи доколко той е на страната на своята страна. Патриотично е да го подкрепеш до толкова, доколкото той подкрепе страната. Непатриотично е да не му се противопоставиш до степента на неефективност, до която той не изпълнява своите задължения да е на страната на. Своята страна. Във всички случаи е непатриотично да не казваш истината, независимо дали става дума за президента или за някой друг. Та, Рузвелт. Помнете това. Това, което става в САЩ, днес е ставало в Русия през 20-те, в Германия през 30-те и в Източна Европа наклона на черта Китай през 50-те. Императорът бушкара поне един на всеки 24 американци да шпионира своите съграждани. Това е типично за фашистко, комунистическо и други тоталитарни правителства. Това е играта. Можете да се отстраните от нея. Вестниците пишат, че рейтингът на одобрение на Буш е 72%. Това не е вярно, това е манипулация. Ниските и средни нива инкарнации танцуват под звуците на този тон на играта, защото това са преживяванията, които техния виш аз иска от тях. Слабо напредналите до средно напредналите слушат музиката, но са резервирани по отношение на нея. Може да споделят тази си резервираност с близките си приятели, но пред публика размахват флагове и предизвикват играта пряко, като Дейвид Айк много напредналите и над тях не размахват флагове, от които играта печели. Ключът. Тук е наблюдението. Наблюдавайте и анализирайте. Не се хващайте на уловките на играта. Оставете това на унези, чието участие е нужно, за да се научат. Ще направите това, което вашият виш аз иска от вас като инкарнация. Тук няма добро или лошо. Всичко е преживяване и опит. Това е техния опит и те трябва да са свободни да го трупат. Те дават отлична информация за играта, но от гледната точка на атакуващ, а не на наблюдател. Такива са и светлите, които искат да спасят всеки го от тъмните. Няма лошо, това е техният път. Страх е името на настоящата глава от играта. Ще се разиграе и жокерът с извънземните. Кой точно? Пазете се да не ви помете драмата и наблюдавайте, но преди всичко правете онова, което вие чувствате, че трябва да направите. Играта не е филмът Матрицата. Филмът Матрицата е интересен и има някои сходства с играта, но да му отдадете толкова много енергия би довело до манипулации. Хората биват привлечени от филма поради това, че подсъзнателно знаят, че съществуването на земния човек не е каквото изглежда, че е и че съществува контрол. Филмът е типична холивудска продукция, контролирана от тъмната полярност. Полярностите обичат да казват само част от истината и да правят така, че частта от истината да закрие самата истина. Филмът е твърде мрачен и зловещ и обслужва полярностите. Матрицата ви обяснява играта каквато тя е преживявания и опит и площадка за учене и повисши преживявания. Не от филма е външната сила, която ще спаси хората, вместо да им каже кои са, и така да им помогне сами да спасят себе си, който се бори физически с тъмните. Това не е начинът да се спечели играта, това е начин тя да бъде продължена. Разбира се, изборът какво да направите в тази си инкарнация е изцяло ваш. Изберете пътя, който вие искате. Нека вашият виш аз бъде вашият водач. Имунната система и аспектите на играта множество болни и умиращи има наоколо настинки, кашлици, грипове и какво ли не. Мнозина са, които непрекъснато атакуват имунната си система с какви ли не химикали, а после се чудят защо тя не работи добре. Ако не искаха подобни преживявания, щяха да си служат само с хомеопатия, която работи заедно с организма, а не против него. Атакуването на имунната система с другия е част от играта, както и разрушаването на тази имунна система. Ако вашият виш аз участва в това, то е заради преживяването. Вишият аз може да желая преживяването на тази или унази болест. Ако се предполага да преживеете някакво събитие, свързано с болест или смърт, никой лекар, лечител, хомеопът или шаман няма да е в състояние да ви излекува от тази болест. Стар Трек сценарият, който няма да се реализира тук на Земята преди 10 години, Боб Монро каза на нашата група, че много обича да гледа Стар Трек, но този сценарий никога няма да стане реалност тук на Земята. Вече зная. Защо? Земята е поставена под карантина от извънземните, за да не зарази останалите. Системи. Страхуват се, че нашите висши аз могат да заинтересуват висшите аз от техните системи с бързия път за развитие. Не защото сме толкова примитивни в техническото си развитие спрямо техните стандарти. Въпросът е, че ние напредваме много по-бързо по духовния път за развитие. Когато стигнете до много напредналите етапи и събудената финална инкарнация, вие се придвижвате отвъд необходимостта да налагате волята си над извънземните култури или индивиди. Първият закон на Вселената толерантността започва да доминира над вашите зрели мисли. Сега на Земята различни групи налагат своята воля над другите, без оглед на Вселенските закони. Това са опитности за развиващите се духове разбира се, а империята Орион е пример за извънземни, които се налагат над другите. Страхът на някои извънземни е от земните, които са отвъд това ниво, защото притежават изключителни способности и перспективи, от които те се страхуват и на. Които не искат да бъде изложено тяхното население. За това няма да изпратят кораби. За спасяване на населението, както ви карат да вярвате, бъдете подозрителни по този въпрос, когато извадят този жокер. Сега хората, които могат да правят астрални пътешествия, са малко, но все пак са много повече, отколкото са били преди 100 години, още един повод за страх сред някои извънземни, защото не могат да спрат този процес. Същите тези същества, включително тайното правителство, са разработили астрални аларми и капани, за да хванат унези, които се опитват да пробват техните съоръжения. Тези астрални капани са разположени предимно на Земята, затова ако можете да правите астрални пътешествия, бъдете много внимателни, къде си пъхате носа. Те могат да ви проследят до вашето тяло посредством сребърната нишка или до вашия виш аз. След това, ако вашият виш аз позволи това, това е преживяване с въпросителен край. Крайната цел на играта на Земята Крайната цел на играта е превръщането на Земята в планета на последователно инкарниращи се висши аз заличаване на различията, едно правителство, една валута, в Европа това е вече реалност, Европейският съюз се превръща в САЩ на територията на Европа. Събитията се режисират от последователно инкарниращи се извънземни от Орион именно те въвеждат всички тези технологии на Земята преди хората да са духовно доросли за тях. Помнете 2012 като последната година на играта, надявам се, че повечето от нас, ако не всички, ще са напуснали преди това. Последователно инкарниращите се нямат време да забавят или спрат на Това е краят на играта за нас, те не могат да ни отнемат онова, което е наше, но искат да превърнат Земята в тяхна. Друго, върху което едновременните инкарниращи се не обръщат внимание е планетарния дух на Земята той също се подготвя за придвижване към следващото. Ниво. Можете да пътувате астрално до 2200 и да видите с очите си какво имам. Предвид онова, което виждате през 2200 е нещо, което ще се случи в тези дни на играта. Световете с последователно инкарниращи се висши а са толкова сходни на техните планети. Тези светове са хомогенни, имат едно световно правителство, даже в империята Орион и Сириус. Те не насърчават промените и независимото мислене. Това е за доброто на планетата с цената на независимостта на индивида, това е тяхната мантра. Точно както през 1961 казва Джон Кеннеди, не питайте какво може да направи вашата страна за вас. Питайте какво можете да направите за своята страна вие. Привършениците на светлите сили възприемат това, защото те са склонни да дават всичко. Тъмните пък искат да вземат всичко. Балансът от типа Инян не бива да се бърка с истинският баланс ако едновременните висши аз управляваха, страната щеше да е тук, за да се грижи за своя народ, в противен случай светът се превръща в свят на последователно инкарниращите се с голяма доза население от любимци, това е земята днес. Имайте предвид всичко това, когато правите своите наблюдения. Животинските инкарнации обратно на популярното вярване, няма опашка от духове, които очакват да бъдат инкарнирани. Не е вярно, че земята не може да поддържа огромно население. Въпросът е какво се инкарнира в излишното количество човешки тела. Висшите аз желаят специфични цели наклоне на черта преживявания на Земята от трета плътност. Съществуват множество висши аз, всяко са стотици хиляди инкарнации във всички времеви периоди. Идеалното количество инкарнации е било на Древната Земя, където имало няколко стотин хиляди инкарнации едновременно. Днес те са милиарди. Когато земните хора създават физически тела, те трябва да бъдат одухотворени, когато всички духове, които идват от висшите аз са инкарнирани, но продължават да се произвеждат тела, одухотворяващият дух трябва да дойде от груповите души на животинското царство. Творението изисква това да бъде така и на това разчита империята Орион. Човеците одухотворени от енергията на груповата душа са от нейни сък ред плоски. Лишени от дълбочина очи, прозорците на душата са типични за тях. Тези инкарнации – които са животински по природа, следват онези, които се грижат за тях. Телесно се стимулират и участват в групови дейности, движат се натам на където духа вятъра, но се съпротивляват на промяната в техните удобства. Монро среща нещо като кълбо на плътските желания. Той измъква един от кълбото и вижда празния му поглед и желанието му отново да се върне в кълбото. Това е едно място, където отиват непосредствено след смъртта си духовете на мъртвите любимци, животни в човешки тела, в долния астрал. Блясъкът на човешкото преживяване все още ги озарява. С времето той ще избледнее и духът ще се върне в груповата душа на животното. Този дух не може да направи преход към духовна форма на висш аз. Той трябва да бъде оставен да се развива по свое. Желание. Някои религии, които са срещу абортите, искат населението да продължи да нараства. Защо? Броят на инкарнациите на духове на любимци вече надвишава инкарнациите на висшите аз. Империята иска размножаване, производство и храна, а не духовен растеж. Духове на животни оживяват излишните тела, те са повече свързани с природните духове, отколкото с инкарнациите на висшите аз. Те имат различна функция в своята собствена еволюция. Тъмните не са се поколебали да мутират човека на отделни полове, защо да ги е грижа за населването на тези тела от животински духове, след като служи на целите им. Империята разбира това и насърчава производството на нови и нови тела. Казва ни се, че ако бълшинството от хората на Земята поискат помощта на добронамерените извънземни, тя ще дойде. Но ако те са населени с духове на животни, това бълшинство няма да бъде достигнато никога, точно това искат тъмните. Но еволюционният напредък ще се осъществи независимо от усилията на империята и тъмните. Напредналите, доминантните и финалните инкарнации няма защо да се занимават с любимците, тази информация трябва само да ви съдейства, особено ако сте финална инкарнация. Матрицата и любимците, помнете, че онези, които са за спали, ще направят всичко, за да запазят системата и да я защитят, затова ги считайте за пионки на враговете. Бъдете много внимателни относно това колко казвате на спящия и стойте настрани от любимците, които не могат. Да се събудят поради природата на своя дух. Системата на благополучието съществува, за да могат любимците да знаят кой ги храни и се грижи за тях. Светлите и тъмните, наклоне на черта в светли одежди, се обявяват срещу притежаването на лично оръжие. Причината е, че тъмните знаят какво ще стане и искат да запазят контрола си. Даже ако всички край вас искат да останат заспали, погрижете се първо за себе си, иначе няма да можете да помогнете на другите. Още за инкарнациите на любимци съществува краен брой висши аз, които могат да изберат да се инкарнират на Земята в трета плътност. Ако някой не може да приеме предизвикателството, той не може да се инкарнира тук. Мнозина никога няма да изберат този маршрут. Земният дух желая онези, които са в хармония с неговата собствена природа, затова преди разделението на половете земните хора са били в рая, където е имало телепатия с животните и истински мир. Земята не ги разпрямо некомфортното за нея и мутирало население на планетата, като се опитва да се отърве от онези, които не принадлежат към нея. Бедствията и природните катаклизми са два от начините да стане това. Разделените по полове хора са нещо лошо за нея, но далеч по-лошо нещо са животинските духове в човешки тела. Да, правителството наистина манипулира метеорологичното време, но има и още по-лоши, генерирани от самата Земя събития. Земният дух е балансирана същност. Той чувства дисбаланса и реагира съответно. Много пъти се правят сравнения между преживяванията на животните и хората. Не се хъщайте на това, животните имат различни преживявания от хората и не може да се прави подобно сравнение. Вместо това помислете за това, къде стои онзи, който прави подобни сравнения. Инкарнациите на любимци непрекъснато се опитват да сравняват човешкия живот с животинския. Опитите са да се блокира развитието на едновременно инкарниращите се висши аз. Бълшинството от населението са от женски пол и любимци, това трябва да ви говори много за извънземната намеса. Виждали сте хора, които опитвайки се да докажат становището се се удрят с една ръка по гърдите, това го правят маймуните като средство за общуване помежду си. Този жест се среща най-често сред негри и изпаноговорящи. Любимците се опитват да накарат другите да последват примера им, да ги накарат да се държат като тях. Онези, които имитират маймоните или други животни в живота си са обикновено любимци. Любинците са групова душа и когато някои от тях правят нещо, останалите с готовност правят същото, само дух на любимец няма да. Се поколебае да прекопира онова, което прави друг дух на любимец. Тъй като са много, често ще виждате любимци и край себе си и по телевизията и филмите какви са спомените, вложени в духовете на любимците? Естествено животински. Това включва всеядни, платоядни и тревоядни. Платоядните ги привличат военните и полицейски кариери, където могат да изразяват свободно същността си. Военните и полицията ще се обърнат ви срещу гражданите, ако им бъде наредено. Ако са инкарнации на любимци, определено. Някои си слагат отпечатъци от лапа като на пума по колите. Животни се държат като хора и хора се държат като животни. Животински инкарнации. В момента за Земята има повече животински инкарнации, отколкото когато и да било от Атлантида насам. Животинските инкарнации и играта, щом започнете да излизате от играта, онези край вас започват да действат срещу вас. Дали това ще бъде семейство, приятели или колеги? Те ще използват всякакви средства за да ви оплашат, да ви накарат да се откажете от различните си мисли и да ви приспят отново. Формите на атака варират от разни изисквания до вменяване на чувство за вина и тъмните и светлите използват заместители, слаби, контролирани от тялото си хора, за да ви дразнят и плашат колеги изолират онзи, който не е с групата. Съпругата на друг предявява различни неоснователни претенции. Често като оръжие срещу вас ще се използва религията. Когато сериозно започнете да излизате от играта, вашата аура се променя. Ако вашият дух е зрял на черта достатъчно напреднал, той на черта тя се съпротивлява. Колкото повече се съпротивлявате, толкова по-силни ставате. Ако не срещнете друга напреднала инкарнация, може да се окажете съвсем сам. Ако срещнете друг, можете взаимно да се подкрепете и това е добре. Нека кучетата си лаят. Това е основно изпитание за вас. Вие трябва да преминете този вид изпитания, за да получите увереността, необходима ви за повисшите плътности. Никой не ви е казвал, че ще бъде лесно. Има места, където любимците и извънземните предпочитат. Любимците на спортни мероприятия, любимците са ориентирани към тялото. От тях стават отлични слепи последователи, персонал по сигурността, военни и дъръподобни. Това не означава, че там не можете да намерите и инкарнации на висши аз от по ниско ниво, но любимците процъфтяват там, докато другите израстват. Извънземните са навсякъде от планетарните, религиозни и корпоративни сили до някой, който живее в съседство. Извънземните могат да променят формата си в човешка. Те използват тази технология, за да минават незабелязани. Не са много хората, които биха избрали за президент в подобно извънземно, но ако прилича на човек, това е съвсем друго. Няма да можете да отличавате подобни извънземни, докато не придобиете съответните способности. Разбира се, те винаги ще отричат, кои са. Няма да ви кажат, о, хванаме. Те си имат определени цели и за да ги реализират, вие не трябва да знаете както. Американското правителство държи гражданите в наведение, освен когато обратното. Отговаря на целите им. Ако се разиграе Орионския жокер, всички ще видим извънземите като това, което са. Карантината на Земята не е за да ни държи отделно от другите, защото сме примитивни, а за да не се заразят те от едновременните инкарнации. Земята сега е в центъра на вниманието на галактиката, защото само на Земята можете да изберете едновременния път. Играта иска да задържи вниманието ви само върху таблото, на което тя се играе, тя не иска да гледате в страни от него и правилата. Матрицата ви ви води отвъд играта и ви дава тайна информация за самата игра. Затова някои се безпокоят толкова от материалите в матрицата ви, защото използвам една предварително скрита функция на играта отвор за бягство, като ви казвам, че играта трябва да продължи до своя край. Още за животинските инкарнации природната духовна реалия включва минералното, растително и животинско царство, включително насекомите. То включва и елементите саламандри, наклонена черта огъня, ондини, водата, сейлфи, въздуха и гноми и фей, земята. В някакъв момент ще бъдем в състояние да се слеем с познанието за повисшите плътности на висшия аз на самия планетарен дух. На два пъти съм говорил за кратко с планетарния дух, който знае кой съм. Интересно същество. Той наклонена черта тя е достъпен до известна степен за унези, които могат да открият мястото, където се намира. Планетарният виш аз предпочита да се концентрира върху своите собствени инкарнация и път. Посещенията, предизвикани от любопитство, не се насърчават. Той страда поради инкарнациите на животни и безотговорните инкарнации и извънземните, но независимо от това, планетарният дух счита това за опит и обработва информацията от него. Монро казва, че Земята ще си. Възвърне дърственото състояние без градове, замърсяване и тъна виж трилогията. Пътуване извън тялото. Когато изчезне даден вид, това означава, че събирането на информация посредством този вид е приключило. Това е добър знак хленченето заради изчезнали видове идва от страна на светлите, които ценят тялото повече от духа. Те не разбират природата на пътя на природния дух и си мислят, че помагат, докато в действителност само се намесват. Тези хора погрешно вярват в това, че са с Развитие не са. Да си по-различен не значи, че си пониш или повиш от друг. Самоубийството сред видовете в природата е също толкова валидно преживяване, както и това сред хората светлите прехвърлят своите стойности наклоне на черта желания към пътя на природата, който е напълно различен, те ще спрат да правят това, когато напреднат достатъчно. Те си мислят, че това е най-доброто, а не си задават въпроса и не ги е грижа защо планетарният дух прави това, което прави. Уважението към инкарнациите на природния дух е едно, а да ги оставиш да управляват живота ти е друго. Ходих на едно място, където собственикът не убиваше паеците, защото не искал да ги безпокои там, където били решили да се установят в къщата в резултат беше пълно с паяци и пайжини. Балансираният подход означава да изискваш уважение към своя дом и да накараш паяците да живеят навън. Аз лично ги гоня, освен ако не плащат найем. Има хора, които са толкова раболепни пред. Природата, че не биха убили и комар. Така правят светлите и животинските. Инкарнации. Светлите постепенно ще надраснат това. Повече не смятам да пиша за природния дух, едно е да ви дам информация за него, която да ви помага при напредъка ви, но друго да се съсредоточавате прекалено много над това и да отвличате вниманието си от своя собствен път и развитие. Библиотеката на ниво 27 от Астрала съдържа информация относно природния дух, можете да я получите оттам. Земните хора са предвидени да бъдат месоедни с и тъна. Затова ядат и растения и животни. Растенията осъзнават и чувстват болка. Техният дух е елементален и различен от висшите няс. Не следва да се интересуваме от техния път. Постепенно ще разберете всичко за онова, което правят. Растенията реагират на позитивни и негативни вибрации. Елементалното царство разбира своето предназначение и няма проблеми с него, докато се инкарнира правилно в растителни и животински тела. Тяхната перспектива се губи, когато се инкарнират в човешки тела. Инкарнациите на Висшите аз трябва да се научат и се научават на уважение към тези църства и се. Научават да работят с тях. Още за земния планетарен дух хората чуват за богинята Пеле или богът на Ематерхорн в Швейцария. Това реални същества ли са? Да, но те не са божества. Да се поставя етикетът божество на различни същества е белег за недостиг на духовен напредък. Те не са божества. Те са примери за инкарнациите на земния планетарен дух визиите, които хората имат за пеле или други такива са нещо като зърване на повисшите инкарнации на земния планетарен дух. Някои от местата, на които можете да намерите тези същества, са вулканите, планинските вериги, алпи, хималай и дъра, вортексни точки и други подобни енергийни кладенци. Няма да навлизам в подробности за това защо те са тук и какво е тяхното предназначение. Ако трябва да знаете това, ще бъдете отведени там, където можете да получите повече информация по този въпрос. Пътят на земния планетарен дух се отличава съществено от този на висшите аз. Преживяванията са изцяло различни. Инкарнациите на земния планетарен дух включват четири елементални духа – гноми. Земни, саламандри, огън, сейлфи, въздух, иундини, вода и всичките им поддухове. Съществуват много нива на тези инкарнации и посочените по-горе същества са доста високо в напредъка на земния планетарен дух. Предназначението на всичките е различно. Животинските инкарнации, обаче, не са част от напредъка на земния планетарен дух, тъй като това е пресичане на двата така различни пътя. Днес в Тайван е имало земетресение от степен 7,1, това е пряко действие от страна на земния планетарен дух, както и вулканичните изригвания и други подобни събития. Земният планетарен дух има пълен контрол над своето физическо тяло, Земята, и е глупаво от страна на някои извънземни и земни да си мислят, че могат да контролират напълно посоката на пътя на земния планетарен дух. Спокойно можете да считате земния планетарен дух като природната версия на нашия висш аз. Планетарният дух е отговорен за всички. Инкарнации в природата Всички живи планетарни тела във Вселената имат планетарен дух. Мъртвото планетарно тяло съответства на мъртво човешко тяло, планетарният дух се е отделил. Ще ви дам още едно ниво от развитието на природния планетарен дух. Той е свързано с слънцето наклоне на черта звездата на тази система. Слънцето наклоне на черта звездата на тази Слънчева система е следващата точка от развитието на планетарния дух. Когато умре цяла Слънчева система, планетарните духове се обединяват в Слънцето наклонена на черта звездата на тази система. Когато това Слънце наклонена на черта звезда умре, планетарният дух се придвижва към следващото ниво от своето развитие. Не ме питайте нищо, когато му дойде времето и сте готови, ще научите повече. Всяка жива планета в дадена слънчева наклонена черта звездна система се счита за инкарнация на това слънце наклонена черта звезди. Всички животни наклонена черта растения се считат като инкарнации на планетарния дух. Но този път на развитие е много по-различен от пътя на. Инкарнациите на висшите аз било последователни или едновременни. Докато сме в земния сегмент от нашия път, трябва да се интересуваме само от развитието на нашия висш аз. Много по-късно ще сте в състояние да разберете предназначението и необходимостта от развитието на природния дух. Допълнителните подробности по въпроса са страхотни, но трябва да сте готови за тях. За да станете готови за материали от по-високо ниво, трябва да излезете от играта. Финалните инкарнации ще резонират с тази информация далеч повече, отколкото останалите. Откровение, планетарният дух има нужда от девствена чистота на Земята, за да създава това, което в книгите на Монро е наречено LOSH, това е чиста енергийна вибрация, не любов. Създавана от планетарния дух на бъдещата Земя, минус хора, извънземни, животински инкарнации и тъна. Планетарният дух създава LOSH, никоя друга английска дума не може да опише това, когато е в хармония със себе си. Тази земя с девствена чистота е населена с растения, насекоми, животни, птици и риба, чието тела са естествени за груповата душа на природния дух. На времето земята е била с девствена чистота, преди да бъде завладяна от някой извънземни от Орион и Тъна. Тогава земята е излъчвала LOOSH. Впоследствие, след намесата на империя Орион, продукцията бързо била увредена. Влиза играта. Сега играта достига връхната си точка, след което земята, освобождавайки се от хора, извънземни и животински инкарнации, ще възстанови своята чистота и отново ще започне да излъчва LOSH, същевременно продължавайки своето развитие ги. напредък. Монро пише, че на бъдещата земя над LOSH, но не пише как и за какво го използват. Това е защото не е необходимо да се знае на този етап, когато е необходимо да го знаете, ще го знаете. Знам, че с отговора си по този въпрос предизвиквам още повече въпроси, но с времето си ще получите и отговорите за тях междувременно. Бъдете търпеливи. Древната Земя Хората населявали Земята в дълбока древност са били двуполови. Повечето от телата изглеждали като сегашното мъжко тяло, но областта на гениталите била различна. Това им позволявало да се възпроизвеждат с когото искат, стига да решат да се възпроизвеждат. Така те можели да се наслаждават на секса без страх от нежелателно забременяване. Райският период свършил, когато империята Орион, управлявана от влечугоподобна кралица, открила планетата и незабавно предявила претенции над нея. Империята счита, че не влечогоподобните раси и мъжете са по-низши. Влечогоподобните са най-старата раса от трета плътност и изключително напреднали технологично. Освен това те искат поробване на населението на завладените от тях светове, искат те да работят под тяхно ръководство. Империята има нужда и от постоянен източник на храна. Древните ч... човеци били незадоволителни за тях, те били наивни като деца и приятелски настроени, тези хора били умаени от напредналите технологии на извънземните от Орион. На техните генни специалисти било казано да мутират земните хора в подходяща рубска раса. Установили, че в земните има твърде много хармония и решили да ги разделят на мъже и жени. Имало две специални камери, където правили тези промени, и очаровани от технологията, хората с нетърпение влизали в една от тях по свой избор. Щом се видели помежду си, обаче, те били отвратени. Мъжете не харесали гърдите на жените, а жените не харесали външните им сексуални органи. Не искали да се свързват помежду си. Остава ли си мъж с мъж и жена с жена? Този конфликт бил преценен като добре дошъл за империята, но трябвало да им намерят начин да се размножават. След много неуспешни експерименти с тяхното дънк, успели да потиснат отвръщението им. Правени били и много други експерименти, включително. С гени от извънземни и с гени от маймуни. Така възникнали човешките раси. Искам да обърна внимание на детинската наивност на тези двуполови духовно незрели същества. Те нямали унези проблеми с дънки и пол, а проблеми, предизвикани от Империята, каквито имаме ние. Телата им били в хармония с техния дух и планетата. Начинат им на съществуване не позволявал достигането на зрелост. Ето къде се вписала Империята. Това, което започнало като експеримент, свършило с осигуряването на земните на възможност да достигат духовна зрелост и да се учат по-бързо. Известно е, че империята не е доволна от земните и сериозно обмисля възможността да ожене човеците и да изпрати няколко в генетичните си лаборатории, за да бъдат създадени земни същества покорни на империята. Колко полезно щеше да им бъде, ако можехме да станем отново като деца, замайени от извънземните технологии. Боговете от миналото възнамеряват да се завърнат. Днекто с 12 спирали говори се, че първоначалните 12 спирали трябва да се възстановят отново. Това няма да стане, защото те са били 12, когато съществата са били с един пол, а не както сега разделени. Сега могат да се възстановят само 10 спирали, за 12-те трябва отново да се обединят половете, което няма да стане. Цели са установяване на контрол над земята от империята Орион, която е създала настоящата игра същества с виш аз да имат възможност за бърз духовен напредък. Предизвикателствата да си спомниш кой наистина си и да израснеш духовно са големи. Поради тях мнозина не посмяват да поемат земния инкарнационен път. Както Мумро казва, обаче, онези, които са приели тези предизвикателства, имат предимството, че ще напреднат много по-бързо и ще стигнат много по-далеч от онези, които не са ги приели, на изборът си е техен. Стотици инкарнации отнема да си спомниш това и да достигнеш финална. Инкарнация Напредъкът зависи от инкарнациите на индивидуалния виш аз и от това. Доколко бързо те откриват и виждат играта като онова, което тя е, няма да получите помощ от масите. Те по-скоро ще ви пречат приемай, прави каквото правим ние, подчинявай се, това е част от структурата от команди, които трябвало да следваме. Поради това, че империята Орион се доминира от женско същество, те използват женския пол, за да подготви сцената за тяхното завръщане. Ако бяхме част от империята Сириус, щяха да използват мъже за подготовка на сцената. Ето защо толкова много не искат да приемат предизвикателствата или отказват да приемат тази информация за напреднали. Защото все още не са готови за нея. Това е нормално и всички трябва да преминем през този етап. Първият вселенски закон, първият вселенски закон гласи, подобното привлича подобно. Генните специалисти на империята манипулирали днк, за да стане противоположностите се. Привличат и вградили в това днк команди, защото така се създавали конфликти и те служили на целта им да разделят. Разделяй и владей. Хилядолетия изминали в такива опити. Хората, които са своите тела, вместо своя дух, имат още много да растат и имат да преодоляват още много препятствия на играта. Щом духът им придобие зрелост, ще започнете да признавате законите на Вселената и ще искате да живеете според тях и ще преодолеете програмирането на тялото. Това, разбира се, задейства в градените алармиращи звънчета, фонези, които ги отричат и искат да играят играта. Те ще се опитат да ви въвлекат обратно в играта с всички методи, които са им достъпни. Това е тест за духа и за възможността ви да им се съпротивлявате. Ако искате да излезете от играта, трябва да изоставите правилата на играта. Сцената за завръщане на империята трябва да бъде подготвена от жените. Виж м 5027 защо? За това се цели да им се осигури контрол и доминиране. Например. Говори се за спиране на насилието над жени. Обърнете внимание на това, че не се. Говори за спиране на насилието над хората. Често се говори за насилието над жени по тъви и във филмите но ако мъж каже нещо против жените, налитат го като фурии, не прави каквото правим ние, а прави каквото ти казваме. Това е команда на Орион в жените. Съответстващата и кратко команда при мъжете е подчинявай се на жената и кратко служи. Разбира се, това не е така във всички случаи, но в бълшинството е. Ако искате насилието да спре, трябва да спрете да участвате в него. Много измама има в посланието, че мъжете и жените са равни. Не са равни, но трябва да бъдат третирани еднакво нещо, на което някои жени се противопоставят. Трябва да тренирате себе си да виждате не каквото ви казват да виждате, а да наблюдавате какво наистина се извършва зад кулисите. Тялото срещу духа, кое управлява вашата инкарнация, тялото или духа. В повечето ви инкарнации тялото, защото незрелият дух се учи посредством преживяванията на тялото. Към средното ниво инкарнации духът вече събира кураж, за да започне да се доверява на себе си но чак при напредналите инкарнации духът започва да управлява 50% или повече от тялото. При финалната инкарнация духът контролира 90-95% от тялото. Смъртта това е нещо много за тялото, защото то прекратява съществуването. На тялото за винаги. Лъжата за възкресяване на тялото е фантазия на ориентираните към тялото религиозни деятели. Няма значение, че духът живее вечно, или че преживяванията на тялото живеят винаги с този инкарниран дух тялото знае, че е смъртно и че ще умре. На това се дължи страхът от смъртта и погребенията. Телата с незрел дух се изправят пред евентуалния край на тяхното инкарнационно преживяване. Гробищата са физическите паметници на други физически носители. Те са просто загуба на пари. Духът е продължил напред. В гробищата остава само гниещата черупка. Но когато тялото управлява духа, хората непрекъснато висят по гробищата и говорят на мъртвото тяло. Стом духът напред недостатъчно, вече не ходи да си губи времето по гробищата. Ако иска да каже нещо на този дух, просто му го казва. Друго нещо за смърта, защо когато някой умре, винаги ви карат да вярвате, че това е бил най-добрият човек. Умрелият бил гадняр, умрелата била кучка, но щом. Умрат ги изкарват светци. Отново контролът на тялото. Вместо да си спомнят и. Добрите и лошите преживявания избират да си спомнят само ограничен набор от преживявания. Много по-реалистично е да си спомняш инкарнацията каквато си е била. А и самата дума – смърт. Колко страхове поражда тя. Заместват я с думи като. Починал, споминал се. Да, духът си е починал, но те не разбират това. Ако го разбираха, нямаше да плачат и да се обличат в черно. Той инкарнацията е умрял, но той наклоне на черта тя, духът, не може да умре. Погребенията са за тялото и за телата, които все още живеят, а не за духа, или за достатъчно напредналите духовно, които разбират въпроса за смъртта. Конформизъм, гледай какво мислят останалите за теб, обличай се както те очакват и дъра. В викторианската ера много държали на външния вид, но точно те. Изритали преди това латентните дни команди на Орион. Викторианската ера въвела мъжкия затвор наречен костюм и женския наречен курсет. Всички се обличали в черно до края на 1800. Целта била да се сложи край на индивидуалността, за това цветът е бил подходящ. Пробив бил направен през 1960 с хипитата и продължил до 70-те. Свободата обаче заплашвала да развали дни командите 3. През 80-те свободите били все повече ограбвани, а през 90-те все повече принуждавали на сила хората да се подчиняват на командите на Орион. Част от плана е двойният стандарт, който въжи за мъжете и жените. Ако мъжът не му се подчинява, бива сериозно атакуван от вложените в жените команди от влечугоподобните карат мъже да дефилират сред жени, които викат и свиркат и ги оценяват, докато жените биват оценявани от съдийски състав, малцина виждат в такива случаи връзката с Орион. Подчинявай се, не можеш да казваш това, не можеш да казваш онова. Защо? Защото така заплашваш предвидения от Орион ред и завръщането към членството в Империята Орион, където подчинението е основна черта. Това е велико време за инкарнациите от ниско до средно ниво, защото те обичат да се подчиняват, но е изпитание и товар за напредналите духовно и за финалните инкарнации, защото така се набляга на тялото, а не на духовното развитие. Идентифициране с тялото и секса срещу идентифициране с духа и обичта наклонена черта привързаността. Земните хора, особено американците, са накарали думата любов да означава предимно секс и контрол над другия. Колко пъти сте чували, няма да е наклонена черта, го оставя да си отиде, защото е наклонена черта, го обичам. Наблюдавайте парада на любимците и инкарнациите от ниско ниво от шоуто на Джери Сепрингър. Тези хора не обичат обекта на своите изявления, те искат да контролират, а това е всичко друго, но не и любов. Сексът е свързан изцяло с тялото. Генетиците от Орион са направили така, за да карат хората да се размножават за империята. Американците са така превзети относно секса поради влиянието на религията и защото са зодия рак наклона на черта като държава наклонена на черта. Затова са изкривили думата любов и се я заместили с поход. Някой среща някого и веднага иска да скочат в леглото. Това е поход, не любов. Любовта от пръв поглед е начинът на тялото да каже поход от пръв поглед. Всяко партньорство, основано на секса, е обречено на неуспех. Казвате да правим любов, но... Това е съвокупление на любов като употребяват думата любов в такъв контекст. Такива хора успокояват изкривената си етика. Обичта е духовна. Тя не е секс, макар, че сексът може да е резултат от нея. Тя е онова, което ви извежда към повисши плътности. Сексът остава назад в трета плътност. На земята обичта се свързва с прегръщане, държане на ръце, целувки и дъра. Подобни. Можете да обичате някого и никога да не поискате да правите секс с него, защото сте свързани с духа му, а не с тялото първият закон на Вселената е подобното привлича подобно. Когато привличането е между духа на две същества, най-добрият приятел на жената е нейната приятелка, или някой гей и сексът не е предмет на отношенията им. Най-добрият приятел на мъжа е неговият най-добър приятел. За съжаление, хетеросексуалните мъже не се разбират добре с лесбийки, за разлика от гейовете с хетеросексуални жени. В източна Европа и средиземноморието хората са поблизо до изразяването на своя дух без изкуствените ограничения на. Германия наклоне на черта британските острови наклоне на черта Ирландия, които се идентифицират с тялото и са. Против духа. Вярна на духа, обичта не се ограничава с противоположния пол. Мнозина мъже имат романтична връзка с жена, но щом се оженят наклоне на черта проклятието на тази команда от. Три при непрекъснат отказ да се подчиняваш на тези команди можеш да ги дадеш на късо и те спират да ти действат. Тогава започва възстановяването на спирали от дънк. Дон Хуан не случайно учи къстане да ако иска да стане магиосник и да започне възстановяването на дънг спиралите си, да спре да се подчинява на егото и да се научи да бъде прикривач. Орион наклоне на черта романтиката бързо избледнява. Както каза един човек по телевизията, няма смисъл да тичеш след автобуса, след като вече си го хванал. Това се дължи на внедрените от Орион команди в нашето дънг, които са насочени към размножаване за целите на империята и целят да ви попречат да откриете кои наистина сте. Късото. Съединение, което става, когато мъж и жена се свържат интимно, усилва лъжата и отрича духа. Чувствам се като мъж уловен в капана на женското тяло, наклонена черта, или обратното наклонена черта е изявление при също на тялото, не на духа. Оня, който го твърди, не е достатъчно зрял, за да схване духовните връзки. Духът е и мъжки и женски. Когато се идентифицирате с тялото, вашето тяло контролира духа, тогава сте интимни само с противоположния пол наклонена на черта и империята Орион е доволна наклонена черта. Когато се идентифицирате с духа, тялото ви ще бъде интимно, с когато искате без оглед на пола. Когато се идентифицирате с духа и сте събудени за законите на Вселената, можете да изпитвате обич наклоне на черта привързаност към противоположния пол, но ще отбягвате секса с него, за да продължите да прогресирате духовно и да не рискувате да направите късо съединение в резултат на химическата наклонена на черта електрическа липса на равновесие при хетеросексуалността. Един незрел дух в тяло, където хетеросексуалните команди на Орион естествено са се разпаднали, гей наклонена на черта лесбийка, проявява склонност към контрол от тялото. Когато приключите инкарнацията си, евентуално ще се освободите от всички телесни команди, към които сте привикнали. Те избледняват в астрала. Колкото понапреднали сте, толкова по-бързо се освобождавате от астралното си тяло. Вие сте там, където сте в настоящата си инкарнация. Рано или късно ще прогресирате отвъд идентифицирането с тялото си и ще започнете да се идентифицирате с духа си. Колко дълго ще отнеме това ще зависи от вас и вашия висш аз. Вибрацията на обичта. Всеки знае за обичта и за нейното отдаване на клона на черта приемане. Виждате демонстрации на привързаност и между хора и между млекопитаещи. За обичта не бива да се мисли като за секс, тъй като е нещо съвсем различно и изпитващи обич и привързаност същества правят секс с цел създаване на потомство. Вибрацията на секса е Марс. Вибрацията на обичта на клона на черта привързаността е Венера. Те са много различни. Обичта не се ограничава с човешките същества. Ако чуете твърдение, че се ограничава с тях, значи чувате още един мит. При едновременните и последователните инкарнации на висшия аз изражението на обичта наклона на черта привързаността варира. Човешките същества като че ли имат нужда от повече обич наклона на черта привързаност, отколкото която и да е друга раса. Това се дължи на природата на едновременното инкарниране от една страна, и на генетиката на млекопитаещи, внесена в древните земни същества от извънземните специалисти по генетика. Това не е направено заради обичта. Направено е, защото извънземните са искали определени животински качества в своите човешки творения. Обичта била страничен продукт. Докосването е много необходимо за инкарнациите на висшия аз. То се постига посредством приятелства и сексуални и други, или масажи. Може да ви направи масаж човек от противоположния пол и да се чувствате физически релаксирани. Съществото от женски пол ще отнема енергия от съществото от мъжки пол. Независимо дали е терапевта или клиента. Дадените отговори ще се диктуват от Извънземните дни команди, а даването на късо на духовното развитие става според посоченото в други сегменти от книгата. Ако терапията се дава от същество от същия пол, обаче, вие не само ще се чувствате физически релаксиран, но ще получите и духовен напредък. Това енергийно зареждане може да дойде и от несексуален изпълнен с обич и привързаност контакт. Може да стане посредством прегръдка, седене рамо до рамо и тъна. Такава смесица от физически наклоне на черта духовен контакт е много зареждаща за участващите в него. В тялото съществуват команди, които предизвикват страх при контакти с същия пол. Това е направено с определена цел и един от капаните, които трябва да преодолее на предващия дух. Хората, които все още се идентифицират като хетеросексуални, са ограничени от тези команди, особено у нези, които са в мъжки тела. Причината е в това, че мъжкото тяло притежава максимална съзидателна способност и е поспособно на драматични промени при събуждането на тази способност. Реакцията на днк командата е най-силна в тялото от мъжки пол. Когато умрем, нуждата от обич не свършва. Помнете, тя е предимно духовна. В астрала без тяло можете да изпитвате още по-голяма привързаност, тъй като... Енергиите на духа не се възпрепятстват от тялото от трета плътност и отвъд трета плътност вече няма пол, освен като иллюзия. Процесът на обичта наклона на черта привързаността ще бъде с нас винаги. Това е една от наградите на озряващия дух и едно от удоволствията, които с радост споделяме. Земното човешко тяло и висшия аз. Извънземните генетици разделили половете и създали два нехармонични пола, изпълнени с дън команди от Орион наклона на черта Сириус и извънземни гени. Така полученото ново земно тяло било в служба на империята и най-голямото предизвикателство за Висшия Аз. Тялото имало изисквания и програми, които можели да бъдат преодолени само от много напредналите инкарнации на Висшия Аз. Това става бавно и на етапи. Някои от първите къси съединения на ДНК-програмата позволяват на първия закон на творението да проблесне подобното привлича подобно и във физическото хомосексуалните инкарнации. Манипулациите на тъмните сили, направени в древните земни тела, представлявали уникална възможност за бърз напредък на унези висши аз, които избирали предизвикателството на земните инкарнации. Робърт Мунро в своята трилогия проучва някои от тях. Когато висшият аз започва земния инкарнационен процес, той си дава сметка, че ще има нужда от стотици инкарнации, за да може духът. Да получи контрол на манипулираното от тъмните сили физическо тяло поради. Природата на контрола – щом духът научи това, започва да се опитва да надмогне телесния контрол. Всички организирани, главни и иерархични религии имат извънземен контрол на най-висшите си нива. Опитайте се да напуснете някоя от тези религии и ще видите как семейството ви и другите ще ви окажат натиск, за да се върнете пак към нея. Изоставянето на една религия заради друга е знак за това, че духът осъзнава, че би трябвало да има нещо по-добро. При все това, за да остави всички религии на този. Дух са му нежни още много инкарнации. Това е една от причините за религиите на Ейдж. Те са като позлатена клетка за духа, след като напусне своята желязна клетка на една от религиите. Империята е разработила тази нова клетка в опит за повторно инжениране на хората. Империята не желая напредналите, доминантните и финалните инкарнации. Тя иска да рециклира ниските нива и средно развитите духове в поредната продуктивна инкарнация. Сканирайки някого, когато искат да рециклират при приближаването на смъртта му, извънземните откриват с кого е било близко лицето, което е умряло. Те прожектират изображението на този близък човек в тунел с бяла светлина и изображението го притегля още по-навътре, в Матрицата е описано повече коя група член на Империята Орион се занимава с това и къде се намира техния генератор. Ако изберете да последвате това изображение, можете да бъдете уловени в капанни. Изпратени в друга инкарнация по техен избор. Това показва, че Империята не разбира. Духа, а се опита да го даде на късо. Капанът с тунела с бяла светлина е сравнително ново изобретение, но то ще пропадне и те знаят това. Влез в светлината, казват нези, които са имали близко до смъртта преживяване. Те са лицата, избрани да рекламират тази извънземна авантюра. Никога не влизайте в тази светлина. Издигнете се нагоре, наляво, надясно, назад или където и да е, но не там. Масмедите рекламират този капан, героят от филма «Призрак», който доброволно навлиза в блестящия тунел, за да накарат хората да се хванат на въдицата и да изберат тази дестинация. Монро предупреждава горното ниво на средно развитите и напреднали духове да избягват този капан. Тялото е полът. Мъжки или женски? Духът не е, защото си дава сметка, че половете са мутация на духа в трета плътност. Командите вложени в телата са многобройни и представляват техния механизъм за оцеляване. Няколко дни команди се активират във времето жените искат да контролират, доминират и трансформират мъжете според своите желания, това е моделът на Орион. Империята искала да е сигурна, че жената ще бъде програмирана евентуално да доминира мъжа, първо чрез измама, а после открито. На мъжете била дадена дънк командата да защитават жената из команда, която се задейства с времето да и кратко стане слуга. Феминистките групи се борят срещу насилието спрямо жените, а пренебрегват насилието срещу мъжете, постепенно жените решават, че могат да ударят, ощипят и да упражнят дъра. Подобни насилствени и унизителни действия срещу мъжете. Подобното привлича подобно. Човек трябва да спре всяка форма на насилие, за да спре насилието да се. Връща към него, това означава и менталното насилие, и опитите да промениш хората. Мъжете, вместо да ги приемеш каквито са. Това обаче противоречи на играта и на програмата на Орион. Целта е Духът да получи 95% контрол над тялото, за да може Духът да изрази себе си. Почерпете тялото с нещо, което обича шоколад пица ако ви сътрудничи докато стигнете определено ниво на контрол, но не забравяйте, че то ще се опитва да се върне към своите команди отново. Не забравяйте, че контролът на тялото над духа, женитба, създаване на потомство, религии, национализъм, контрол на клона на черта, доминиране по полов признак, са признак за контрол от страна на тялото. Колкото по-духовни ставате, толкова по-малко религиозни сте. Тази информация ще помогне много на финалните и доминантните инкарнации, независимо какъв пол са. Когато безсмъртният дух активира човешкото тяло, духът е потиснат от генетиката на това тяло. Ако пуснете ток в изправно устройство, то работи, но ако пуснете в дефектно устройство, то или няма да работи, или ще работи зле. Извънземните генетици направили така, че перфектното устройство да стане. Дефектно. Ако духът не може да надмогне устройството, ще работи дефектно. С напредъка на духа той ще търси тяло на гей или лесбийка, за да изрази себе си в тях. Това се повреди в някои тела. Повредите в дънк кодирането карат древните спомени да излязат на повърхността. Ако тези повреди са достатъчно значителни, влизате в такова тяло, с облед сексуалната ориентация. Ако не са значителни, влизате в бисексуално тяло. Ако извънземното дънковреждане е напълно активно, влизате в хетеросексуално тяло. Обикновено най-близките приятели на човек са от същия пол, както трябва да бъде. След това обществото упражнява натиск за връзки с противоположния пол, за да се създава потомство, като твърдят, че Бог иска така. Този Бог е на извънземните и иска повече човеци във фермата. В древността е имало съвсем малко население. Хората не живеели, за да се размножават, както след намесата на извънземните генетици. Влечогоподобните вярват в максимата «разделяй и владей». Затова разделили перфектните древни човешки тела на два пола, за да завладеят земята и разделят местните обитатели. Вземете като пример две приятелки, които споделят всичко, всяка своя тайна, но не и секса. Защо не? Омажват се и плюят мъжете, но пак се връщат към тях. Същото въжи и за мъжете. Духът знае, че е отвратително да си с унези, които не вибрират като теб. Непрекъснато чувате от жени какво не име наред на мъжете и от мъже какво не. Име наред на жените, но все пак и едните и другите продължават да се занимават. Едни с други, за на своите извънземни господари и тези господари са доволни. Най-добре е да правите каквото искате да направите. Въпреки дълбоката си привързаност към приятелите си от същия пол, отказвате да сте интимни с тях, това показва, че отричате духа, за да угодите на извънземните господари. При все това всички ние трябва да преминем през групата на създаващите потомство, за да израснем. Твърди се, че да си бисексуален значи да имаш най-доброто от двата свята. Това не е вярно, защото техният свят е секс и то не истинската причина за секса. Обмен на духовни енергии. Бисексуалните се придържат към физическото усещайки нещо от древното минало. Хомосексуалистите са най-свързани със своя оживяващ дух. Извънземните кодове при тях са дадени накъсо за голямо неудоволствие на извънземните. Това неудоволствие се показва в религията и повечето общества като ужас, отвращение, срам и тъна бъди като нас. Бог иска така наклонена черта, Бог ще ви осъди този Бог принадлежи на влечугоподобните извънземни. Богът на конформизма, Богът на контрола и на безмозъчните овце. Човек трябва да е в покъсна инкарнация, за да остави духа да контролира и да пренебрегне мнението на масите. Никой от трите сексуални ориентации не може да помогне за излизането от затвора тук само чрез сексуалната си ориентация. Всички ние трябва да преминем през всички сексуални ориентации по време на стотиците инкарнации. Това са преживявания за духа и колкото по-силни са те. Толкова повече той може да контролира тялото. Древната земя е била идеала. Монро го казва, казвам го и аз. Не е имало войни. Полове. Постоянната борба между половете отразява осъзнаването, че нещо не е вред. Лансира се идеята, че жените превъзхождат мъжете, никой от половете не превъзхожда другия, те просто са различни и служат за различни цели жените са почувствителни към онова, което е било на древната земя от мъжете, вместо да се опитат да разберат откъде идва това и каква е причината. Те вярват, че могат да абсорбират мъжките черти като подражават, обличат се като мъже, говорят като мъже, шлеят се с мъже, но в същото време постоянно ги критикуват. Половете трябва да бъдат третирани еднакво, да, но жените ще трябва да се откажат от част от статуса, на който сега се наслаждават, а те не искат това. Защо? Кралицата от Орион се завръща. Женският пол ще управлява не човеците от женски пол, а извънземните от женски пол. Влечугоподобната част от човешкия мозък вибрира спрямо явното настъпване на влечугоподобните. Равенството означава равенство. Жените искат да бъдат третирани като равни на мъжете, значи мъжете не трябва да съблюдават маниерите и изказванията си докато наблизо има жена. Значи, момчета, говорете си за секс, псувайте, ако искате, и говорете каквото си решите в присъствието на жени. Начакай, ако направите това същите тези, които искат равноправие, веднага ще започнат да се оплакват, че не трябва да правите това пред жена. Законът подобното привлича подобно. Но няма нищо по-лишено от подобие от разделените на два човеци. Двата полюса не се привличат напротив, получава се нещо като електроудар и химически шок, който усилва вложените от Орион команди и затруднява действието на висшия аз във физическото земно тяло. Ако жените наистина искаха равенство, щяха да приемат и плюсовете и минусите свързани с него, но те не искат. Те искат двоен стандарт, само че това не е равенство. Никога равенството не е било цел, целта е била превъзходство и контрол над. Мъжете, точно както в Орион. Жените вярват, че могат да казват каквото си искат за. Мъжете, но кой ще е този мъж, който да може да се измъкне, след като каже същото за жените? Нещата никога нямаше да стигнат до това положение, ако Орион не бяха имплантирали в дънк на мъжкото тяло команди за подчинение. Жените обичат да използват сълзите, за да карат мъжете да се подчиняват. Това се прави, когато нещата не вървят по тяхно му. В много случаи жените разчитат на сълзите, за да контролират мъжете. Важно е да се помни, че когато жената плаче, това е както когато жената диша. Какво от това? Само заради това те не бива да бъдат третирани като нещо повече. Когато крещят, това е друг начин по който привличат вниманието към себе си. Когато видят, че вече не държат контрола над ситуацията, повеченството от тях плачат или крещят. Пример: двама мъже решават да се бият. Стоищата наблизо жена не иска това и започва да пищи, за да привлече вниманието към себе си и към това, което тя иска. Ако и двама мъже искат да се бият, остави ги. Това е преживяване за тях. Е, да, но не. Е било е изрично разрешено от жената, затова тя използва оръжията си, за да поеме контрол над ситуацията. Виж, ако искат да се бият за нея, това е друго, тогава получават нейното разрешение. Тези команди на Орион са твърде силни за инкарнациите от ниско до средно ниво и те не могат да ги превъзмогнат. Това е част от играта и нейните нови правила. Много напредналите или финални инкарнации заемат положението на наблюдател, независимо дали са мъже или жени. Финалните, доминантни или твърде напреднали инкарнации никога не защитават своя пол, защото приемат половете каквито са. Те отказват и да бъдат въвлечени в драми, инициирани от земните жени в техните опити да управляват. За щастие, тази драма на Земята скоро ще претърпи драстични промени. Проклятие или преживяване? Една позната ми каза, че се чувствала много зле в женско тяло поради командите на Орион. Преди всичко, когато четете тези материали, трябва да ги четете от позицията на това, кои наистина сте а не от позицията на физическото. Да защитаваш даден пол вместо развиващият се в него дух показва, че имаш още път в своето израстване. Вие не сте своето тяло. Ако сте само човек, четейки тези материали ще установите, че все още не сте готови за тях. Въпреки всичко, все още има места, където чумата на Орион още не е завладяла положението, това са местата, където жените все още са си жени и не се опитват да станат мъже. Ако Орион успее да се наложи, това тук ще стане планета на Харпи с център САЩ. За да преодолеете физическото, трябва да се свържете със своя виш аз. Тези, които се идентифицират с тялото си, ще ви ругаят, че не се съобразявате. Във Вашингтон по повод закона за насилието срещу жените Хилари каза, че ще направи всичко за жените, това са същите глупости на Орион. Ако беше за ненасилие срещу хората, това е друго нещо, но тук става дума отново за днък командите на Орион и за връщането на империята. Когато сте много напреднала инкарнация в женско тяло, вие осъзнавате как е било манипулирано тялото и можете да го контролирате, когато се стреми да доминира. Така привидното проклятие се превръща в преживяване за Духа. Вашият виш аз е избрал този пол по определени причини, които ще откриете, когато се свържете с него. Помнете, не става дума за проклятие. Става дума за преживяване. Историята за Адам и Ева и за вземането на ребро от него е тромаво разказаната история за разделянето на половете. Ако вие се идентифицирате с тялото си, ще продължите да вярвате лъжите, разпространявани от играта, независимо от това какво четете в матрицата ви. Добрата новина е, че ще напреднете и ще се придвижите отвъд сегашните си ограничения. Фактът, че четете този тип информация, показва, че ако все още не сте стигнали там, вие сте близо до това. Дори и да не достигнете това ниво. Текущата си инкарнация, информацията, която четете в матрицата ви, се записва във вашия виш аз и израстващ дух. Щом стане това, ще разберете какво съм имал предвид и ще знаете какво да правите след това. Отвъд трета плътност няма полове. Духът е и от двата пола, само физическото тяло има пол. Финалните и много напреднали инкарнации не участват в играта на контрол, те им се съпротивляват и не вземат участие. Краят на играта е през 2012, не остава много време за разиграване на жукерите на играта. Във всичко е необходим баланс, това въжи и за сексуалността. Бисексуалността е мостът към по-високо развитие, духът упражнява нарастващ контрол над дънк командите в тялото. Това не може да стане при средните нива преди духът да напредне и да стане готов. Това не означава, че всички напреднали са гей, а означава, че онези над средно напредналите нива са поне бисексуални. Бисексуалността предизвиква паника в дънк командите. Информацията, която четете, ще се използва от Вашата финална инкарнация където и във времето да е тя дори и ако вие не сте. Готови за нея, много важно е да можете да излезете от играта, но вие сами трябва да откриете това. Играта те убеждава или си гей, или си нормален. Това не е вярно. Всички сте хомосексуални, защото духът е и от двата пола. Играта ви е попречила да осъзнаете това посредством религията, правителствата и тъна. Ето, матрицата ви ви дава тази информация, но вие трябва сами да решите какво можете. Трябва да превъзмогнете полярността, за да напреднете, да преодолеете крайностите на трета плътност и да осъзнаете своя истински потенциал. Ако не можете да се справите с тази информация сега, оставете я и се върнете към нея, когато ще можете. Това тук е информация написана само за финалните, доминантни и много напреднали инкарнации. Където и да сте наклонена черта или не сте наклонена черта днес, ще бъдете в състояние да превъзмогнете ограниченията наклонена черта и иллюзиите на играта. Бисексуалността и любимците. Планетарният дух се учи на черта напредва посредством инкарнации в тела на животни, насекоми и растения. Пътят за напредък на планетарния дух е по-различен от този на земните висши аз. На Земята има животни, насекоми и растения, които са резултат от генетични експерименти. Те са извънземни и произхождат от Атлантида. Генетици от Орион са имплантирали команди за хетеросексуалност като тестове за имплантирането им в земните човеци. Тези създания са били много малко и вече не съществуват на Земята. Те могат да бъдат открити само като се види, кои животни остават емоногамни след като са се чифтосали. Когато цикълът за планетарния дух завърши, половете вече няма да съществуват и ще се слеят в един. А сексуалността да живееш в отказ. Съществува и асексуалността без сексуални наклонности. Това показва някой, който просто не желая да се ангажира с секс. Това е фаза на отричане между хетеросексуалността и другите по напреднали етапи на сексуалността. Това е човек, който не се подчинява над некомандите си, но още не е достатъчно силен, за да се присъедини към хомосексуалността. Междинно състояние между идентифицирането с тялото и духът в преход. Много религии приканват към въздържание, това е само за предпубликата, защото зад затворените врати могат и се извършват всякакви видове дейности. Въздържанието и асексуалността са близнаци от едно семейство. Религиите обичат тези близнаци, за да карат хората да отричат сексуалността. Ако отричате, Сексуалността това ограничава вашия духовен растеж, а не го повишават, както учат някои религии. Но религиите са извънземни построения, които имат за цел да подвеждат едновременно инкарниращите се висши аз. Сексуалността е важен ключ, за да откриете кои сте, за това целта на последователно инкарниращите се е да ви насочва към удоволствието свързано с тялото, а не с духовните преживявания ако поради духовния си напредък лицето не иска да продължава с хетеросексуалния секс, но все още не приема преминаването към повисша сексуалност, то обявява отказ от секс с друг човек. Заблуждава се, че няма нужда от секс и че е надраснало подобни желания. Това е капан поставен от последователно инкарниращите се. Религиите поради тази причина обявяват секса за нещо мръсно. Рядко е нужна повече от една инкарнация, за да се преодолее това ще преминете тези фази на сексуалност и отказ от секс и ще преминете в области, които трябва да. Преживеете, за да продължите към повисши плътности. Можете да кажете, не и аз сега заради мястото, на което сте. Промяната във вибрациите ще ви помогне да преодолеете идентифицирането с тялото и поставените от извънземните ограничения и да погледнете на сексуалността и отказа като на не необходимо в процеса на израстването си фази. Орион възнамерява да обяви открито своето присъствие със своята най-нова кралица. Това прави наложително за финалните инкарнации, събудените и другите инкарнации да обработят максимум информация в своята текуща инкарнация. Играта не иска да се съсредоточавате много върху гейовете и да гледате на тях. Позитивна светлина Играта иска понятието «нормално» да представлява конформизъм, за това, щом чуете «нормален» мислете дали не става дума за едно от оръжията на играта. Наблюдавайте, учете се и напредвайте. Законът за привличането Този закон гласи подобното привлича подобно в условията на играта в трета плътност той е изопачен в противоположностите се привличат. Инкарнация, която има хетеросексуални преживявания, бързо може да израсне и преодолее командите. Когато това стане, кучетата пазачи на играта надават вой за дето съответният човек е посмял да промени правилата на играта. Каквото горе, това е и долу, не използвайте модела на повисшата плътност, а не модела на Орион. Докато се придържате към противоположностите се привличат, ще се инкарнирате като вие сте своето тяло. В противен случай ще стигнете края на своя инкарнационен цикъл и няма да сте вече играч в играта. Когато се сближат двата пола, особено сексуално, се получава късо съединение на целия потенциал, освен на одобреното от Орион създаване на потомство. Това е част от техния план за да държат истинският вяз потопен в физическото размножавай се и се подчинявай на империята, това е мотото на Орион. Преструване, позиране Опитите да съблазниш противоположния пол са се превърнали в изкуство в днешно време то се практикува по различен начин и от двата пола. Отначало жените използвали за целта своите таланти готвене, работа в полето и дъра храмовите проститутки били първите, които се боядисвали заради средния гражданин, кралските величия са друга история. В древния Рим проститутката обявявала себе си като такава, изрусявайки косата си. Да видиш руса жена в Рим означавало да знаеш с какво си изкарва прехраната. От храмовите проститутки това преминало във въртепите и към уличните проститутки. Когато средната жена видяла как това привлича мъжете, започнала да се адаптира, за да задържи мъжа си вкъщи и да го контролира. Отцветявайки устните си и тъна средната жена в тогавашния свят започнала да издига изкуството на преструвките до положението му днес. Сърцевината на всичко това е размножаването. Това не е красота, то е изкуствено и жените отлично успяват. Да са изкуствени днес поне болшинството от тях. Въпросът не е в това кои са, а в. Това кои искат да вярвате, че са, което е фалшиво. Мъжете пък се стремели да бъдат лидер, военен герой или някой друг, който да привлече вниманието. Най-силният, най-добре изглеждащият, художникът, поетът привличали жените. Днес това е атлетът и притежателят на власт, финансова, развлекателна, политическа. И пак в центъра е размножаването. Днес командата за размножаване е толкова силна, че преструвките продължават и след женитбата, след като размножаването е осъществено и дори след остаряването. Вношението е ти си твоето тяло. Изглеждай млад, прави си пластични операции, съобразявай се с физическите стандарти само и само да се занимаваш с физическото, а не да се замисляш кой наистина си. Един човек основателно се оплакваше, че докато учел го обиждали словесно, защото бил гей. Той пък обижда другите как се обличат, колко тежат, какво им е различно от него. Жертвата се е превърнала в обиждащ. Това е типична реакция на гей. Като става въпрос за някого. Какво питат? На колко години е? какво телосложение има. Никой не се интересува кой. Е той гледат само физическото. Е, госпожице, голяма работа, вие не търсите любов, вие искате да си купите парче месо. За щастие, това не въжи за всички гейове. Лесбийките не са така повърхностни. Те търсят повече вътрешната жена, не външната. И едните и другите обаче искат да има деца. Това е желанието за размножаване. Командата действа. Вместо да се стараят да разберат защо са тук, кои са, те си боеди лицата, косата, отслабват, носят онова, което е одобрено, правят си пластични операции, гледат да ги видят в правилната тълпа, ядат каквото им кажат, пият каквото им кажат. Правят си медицински тестове, вземат лекарства, пушат, правят само онова, което им се каже, защото животът е един. Лъжи. Един живот имате в сегашната си инкарнация, иначе имате стотици животи. Няма значение дали сте нисък, висок, слаб, дебел, плешив, сив, сбръчкан и тъна. Това, което наистина има значение е дали развивате своя ум. Верни ли сте на себе си или сте верни на другите? За тях ли живеете или за себе си? Вътрешният ви аз, истинският ви аз има значение. Не се подвеждайте по «Аз съм само човек», това води до задънена улица. Когато някой ми каже «Аз съм само човек», аз му казвам «Жалко, защото аз не съм». Трябва да се събудите и да повече отговорност за себе си. Защо трябва да бъдете противоположния пол? Защо трябва да се подчинявате на модата? Защо трябва да поддържате теглото си на толкова и толкова килограма? Защо трябва да се занимавате с докторите и да им отдавате силата си? Бъдете верни на себе си. Така израствате. Не изпълнявайте желанията на другите, друг начин да израснете. Всички ги имаме преживяванията, които се повтарят с различни играчи. Събирането с човек от противоположния пол противоречи на закона подобното привлича подобно. Извънземните генетици знаят това и са вложили команди в дник на хората, за да превъзмогнат духа. Съществуват вътрешни конфликти и в резултат възникват множество проблеми. Късото съединение, което възниква при контакт наклоне на черта от какъвто и да е вид наклоне на черта между хора с противоположен пол работят срещу духа. След стотици инкарнации това се преодолява. Днес женитбите се сменят като стара кола, партньорите не се чувстват добре заедно и търсят някой друг, но не си дават сметка. Защо? Познавам толкова много хора, които са нещастни заедно, но продължават да. Живеят съвместно поради фалшиви причини като финанси, деца или просто липса на вяра в себе си. Това са жертвите на горки аз. Това са хора от средно ниво до средно напреднали. Разбирам защо са се оженили, но като виждат, че не става, защо повтарят грешката си. Разбира се, аз знае отговора, но искам да ги накарам да се замислят. Това е преживяване, което духът е обречен да повтаря, докато съзнателно го осъзнае и прекъсне веригата въпреки протестите на дън командата. Ти просто не разбираш, казват те. Разбирам. Не разбират те, защото не са готови да се изправят лице в лице с положението на нещата. Ще го направят, но до тогава ще продължават да повтарят последователността. Когато ситуации ви се повтарят, разгледайте играчите и вижте какво общо имат там, ще намерите причината това да се повтаря в живота ви. Така ще можете да направите промяна и веригата от повтарящи се събития да се прекъсне. Доминантните и финални инкарнации са напълно независими, а империята има нужда от тела. Колкото повече правят секс мъжете, толкова повече им се прави целта е размножаване. Днес вече желанието за размножаване не е толкова силно, духовете съзряват, но още не са израсли до толкова, че да прозрати грата и командата, бъди с противоположния пол, даже ако е напълно несъвместим. Те не си дават сметка, че са направени несъвместими с определена цел, за да продължават да воюват помежду си и да не им остане време да открият кои са. Затова женитбата бива последвана от разводи, кризи, насилие, защото тялото контролира духа, за да задоволи желанието на империята Орион за работници и храна. Всички трябва да преминем през преживявания от този тип и в резултат да разберем играта и да се оттеглим от нея, когато сме достатъчно съзрели духовно. Управлението на тялото срещу управлението на духа. Щом сте достигнали своята финална инкарнация, може да откриете, че когато взаимодействате с обитателите на Земята, вие говорите и на тялото, и на духа. Ако духът е зрял, какъвто е случаят с първите до средните инкарнации, именно тялото и неговите дни команди са това, с което общувате по-голямата част от секса, физическите дейности и тъна принадлежат на тялото. Нуждата от това да участвате в или да наблюдавате организирани спортни събития, например, принадлежи на тялото. Това не е осъждане, а просто валидно наблюдение. Когато духът стане зрял, той наклоне на черта тя, като оживяващо удължение на висшия аз, той получава бавно нарастваща енергия и сътрудничество от висшия аз. Един от интересите на духа са духовните интереси те не бива да се бъркат с религиозните търсения, които са методи за контрол на тялото, оркестрирани от извънземни групи. Колкото по-духовен ставаш, толкова по-слабо ориентиран физически си и толкова по-малко религиозен. Щом някой се развие отвъд необходимостта да наблюдава или участва в организираните спортове, например, това показва, че е навлязал в понапреднала инкарнация. Физическото тяло е избухливо и самоугъждащо си. Ако се опитвате да убедите някого, който иска да избухне спрямо вас, вие апелирате към духа, не към тялото. Ако духът е достатъчно зрял, той може да установи контрол над тенденцията към избухливост на тялото. Като че ли тялото иска да е избухливо през цялото време и вие може да установите, че тези мисли пробягват през ума ви. Но независимо от тези мисли, напредналият дух ще бъде в състояние да не позволи на тялото да действа в съответствие с тях. Едно е да кажеш, ще те набия, а съвсем друго наистина да го направиш. Главната цел е установяването на контрол на духа над функциите на тялото. Яростта по пътищата принадлежи на тялото. Желанието за познание принадлежи на духа. Ако духът е на любимец, можете да имате повече проблеми. При тях можеш да апелираш като по някакъв начин платиш за това. Те не реагират на доводи. Само инкарнация, която има висш аз, реагира на разумни доводи. Когато имате работа с човек, който е контролиран от тялото си, може да се наложи да говорите с термини, които тялото ще разбере. Периодни изпитания настъпва, когато контролът е 50% на тялото и 50% на духа. Тогава има постоянни сблъсъци на волята на двете. При повечето инкарнация побеждава духът. Духът напредва, докато тялото остава горе-долу същото. И отново всички ние трябва да преминем от първата инкарнация и управление от тялото до финалната инкарнация и да установим 95% контрол от страна на духа. 5% е луфтът, който се дава на тялото така, че то да бъде минимално удовлетворено. То може да получава удовлетворение от удоволствия, но трябва да устоявате на разрушителните неща като злоупотреба с дрога и алкохол, защото те ще преодолеят контрола на духа. Тялото реагира добре на награди като шоколад, физически неща и забавления от неразрушителен характер. При финалната инкарнация духът ще постигне 95% от контрола над тялото, което заема. Това означава 95% контрол на волята. Тялото иска да прави всички ориентирани към тялото неща, има минимален интерес към интелектуалните търсения. И нула интерес към духовните търсения. Тези 95% означават да си дадете сметка за. Това, че тялото е просто средство за духа и нищо повече. Добро утро, казва лицетох на лицето, какво толкова му е доброто, отговаря лицето, ами поне сме живи, казва лицето Е, поне ти си жив, казва лицетоха. Този коментар е на тялото. Духът. Знае, че не може да умре. Тялото се страхува от смъртта и би направило почти всичко, за да остане живо. Духовно ориентираният човек никога не би отговорил като лицетоха. В тази страна почти всичко е ориентирано към тялото. Отслабвай, нещо това, не е женова, използвай флуорид, прави си всички ваксини, HIV ви вирусът причинява спин, безпокой се за холестерола си, използвай грим, блоди си косата, притеснявай се за това, какво си мислят останалите, подчинявай се, подчинявай се, подчинявай се. Подчинявай се. Тези и много други неща са загрижености на тялото и така продължавате да произвеждате за господарите на света. Вие избирате начинът, по който да умре тялото преди да се инкарнирате. Щом духът ви установи контрол, започвате да виждате колко безсмислени са подобни тревоги. Щом духът започне да упражнява контрол над тялото, той наклона на черта, тя започва да се интересува от психични теми, което евентуално ще го доведе до неговия виш аз и финалната инкарнация. При много напредналите инкарнации духът знае много повече за себе си и все повече и повече ще отхвърля желанието на тялото да се подчинява. Това никога не се приема добре от масите и те ще се опитват да ви вкарат в пътя по различни начини. Евентуално вие ще успеете и ще отблъснете унези, които се опитват да ви завлекат обратно към понизките състояния. С израстването на вашия дух, контролът на тялото пропорционално ще избледнява. Вие все още ще награждавате тялото с шоколади или сладолет, или каквотото иска, за да сътрудничи с истинския господар на тялото, духът, който го оживява. Истинският вие. Тялото срещу духа, контролът и преживяванията. Поне в САЩ не можете да включите телевизора и да не видите някаква яростна атака, центрирана около тялото, или да чуете нещо, което има връзка с управлението на тялото. Чувате, че еди кой си умрял, ридай наклоне на чертата, говай, трябва да направиш това, наклоне на черта, не трябва да правиш това, трябва да ядеш наклона на черта, не трябва да ядеш еди какво си, за да. Накараш тялото да живее по-дълго, да вземаш това лекарство, да проверяваш тялото си, защото нещо, ах, може да се развива в него. Вируси, промивки, параноя, страх, всичко това се грижи на тялото. Дори в политиката всичко е основано на свързани с тялото страхове. Американското правителство казва, ако не ни оставите да наложим повече фашистки мерки над вас, някой неизвестен терорист може да направи нещо в... тази страна. Страх, страх, страха. Всеки път физическото тяло реагира на това. Влиза паниката. Това е реакция за самосъхранение, подсилена от въведените от извънземни дни команди. Всички аспекти на обществото искат да вярваме, че всичко е съсредоточено около оцеляването на тялото. Още митове, животът е свещен в случая с двете коли, за които отговорност носи правителството, или случаят в Оклахома, където отново правителството взриви унази сграда. Можете да се сетите за още много такива случаи. Физическите тела властват над инкарнациите с аз, защото и докато тези инкарнации не са духовно способни да преодолеят тялото. Може да се запитате дали това не означава, че и самият виш аз на такива хора също е незрел. Отговорът е не. Висшият аз позволява на удълженията си да се инкарнират според правилата на играта. Помнете основната линия за инкарнациите в трета плътност е преживявания. Ако инкарниращият се дух е влязал с пълно съзнание, това ще сведе до нула повечето от преживяванията. Даже при последователните инкарнации първата инкарнация е празна страница. Да си спомниш миналите животи ги връща до първата. Им инкарнация. Последователните висши аз също трябва да играят по правилата на играта, тъй като те въжат за тях. Играта за едновременните и последователни инкарнации има склад за всички преживявания на този висш аз и подава импулси от информация към своите. Инкарнации въз основа на това какви преживявания е имал и от какви преживявания все още има нужда. Поради това, събудената финална инкарнация получава повече енергия от висшия аз и осъзнава неща, които другите инкарнации на този висш аз изобщо не осъзнават, или го осъзнават само до известна степен. Доминантните инкарнации са едно с тези, които са по-осъзнати и това също зависи от много неща. Моята цел тук не е да навлизам в тези подробности, а да ви кажа, че съществува метод наклона на черта план за всеки инкарнационен цикъл на всеки висш аз в трета плътност на Земята Бързият път. Или в последователните светове от трета плътност, агонизиращо бавният път от гледна точка на висшите аз на земните хора. При инкарнациите от ниско и средно ниво, инкарнациите на висшия аз варират от такива с чисти досиета до такива с минимален духовен контрол. Това позволява на техните физически тела да правят техните си неща, и тези неща са преживяванията. Както добри, така и лоши, които помагат на духа да израсне. Освен това, много важно е, за инкарнациите да видят, вкусят, помиришат, усещат, чувстват и ядат колкото могат. Всички тези сензорни преживявания се съхраняват в висшия аз. Всичко, което всички инкарнации са направили, се съдържа в перфектната памет на висшия аз. Помнете, осъждането за добро и лошо са средства за контрол, които принадлежат на трета плътност. В повишите плътности те не съществуват. Това са само различни преживявания. Малцина от вас, които четете настоящия текст, Можете да контролирате това, което става между унези, които отдавна са преодолели фалшивите ограничения на свещеното тяло. Когато не сте на вълната на управлението от физическото, може да ви сложат етикет, патологичен случай, нечувствителен, безчувствен и тъна. Всички тези термини се използват, за да се усили контрола на тялото над духа. Щом духът стане достатъчно зрял, обикновено в много напредналите. И тези на по-високо ниво инкарнации, започвате да виждате колко временно средство е тялото тялото наклоне на черта животът не са свещени. Нищо не е свещено. Ако нещо е свещено, това са преживяванията, в които висшият аз намира своите съкровища. Всяко преживяване наклоне на черта усещане, които висшият аз е имал посредством своите инкарнации, може да бъде дублирано на повисшите плътности точно каквото е било в трета. Плътност. Харесвате вкуса на ваниловия шейк. Преживяването за вкус, текстура, Температура и тъна се записват във вашия виш аз и могат да бъдат използвани от вас по ваше желание след като вашият виш аз. Особено финалната инкарнация завърши и тази финална инкарнация е призувала всички други инкарнации на той наклоне на черта тя да се върнат. След това финалната инкарнация се приспособява към всички инкарнации на той наклоне на черта тя и се придвижва напред. Прекрасно! Този сегмент е сложен и не очаквам от вас да го схванете изцяло. Работете с това, което можете и оставете другото в страни. Това, което е покрито от вложените от Орион команди в днък, защитава и капризите на жената дори без оглед на това какво или кой е прав. Възпроизвеждай се независимо от това дали можеш правилно да се грижиш за своето поколение. Наличие на вътрешна нужда да се умножава населението. Хетеросексуалността цели размножаване, поддържане на конфликта между половете и поддържане на Доминирането на женския пол, явно или скрито. Подчинявай се на божествата и Авторитетите включително на свещениците. Вярвай, че има само един път на развитие. Ориентирай се към спасение отвън. Съобразявай се с стандартите. Вярвай, че си своето тяло. И в това, че веднъж се живее. Целият живот е свещен, но непрекъснато стават убийства на други от собствения вид. Противопоставяне на абортите. Необходимост някой да продължи рода.